не честно, бийте го. Не му се вижда. А, вижу. Той... Слава, че сте песници. Не ме питай. Е, той не падна. А, ето падна. Падна. Фурте, бе. Ако презебраш на зайче. Къде падате? С флогновете, Савин. Фак, на Сирин беше. Бот? А, фак, добре. Козо убиване на време, тия меча са много интересни. Чуваш то. Сори. Някой писал ли на Крум между другото? Да, писахме тук, що каза, че ще закъсне 20 минути и начан като ми писа, че да почваме без него, тъй че почваме така. Добре. Добре. Пускам риба. Че си скарам хирстрека се. Дайте риба, дайте си бъфовете по-лъзните. Съм си бъфър. Един меч ми ги тупа. Да, не съм нацелнете му, дайте е тако. Идва. А, добре. Окей. Това пациента е. Ето само може за фуре бъв и по-пътне. А, да, херой го върнете. Дидо. Дидо, дай ако искаш на мет... Дай, дай. О, аз мога ли? О, че стая моя момчета. Някой ще е на Марио Квеста преди малко, нали? Да. Добре. Дам, преди че са пофове и култа, скоро да го пътаме. Дидо, дай ми само махове. Давам си къде. Ярба. Значи момчета, приоритет са за няло от 20. Вот, дадах ли ти мастер лутър, бе? Да. Медика е снова да лут мастер. Импено, продай собствено на телен и това е. И това е. Да, трябва да казвам, като е собствено, но нямаме спори лагал. Или един крясък. Мейдж тейбъл може ли? Прихвърш. После. След това. 3, 2, 1. О, шит, къде си ден. Лато, как отиде на там, бе? То ще ти, ако не знаеш. Така не знам. Магии се случат. Е, чак се мръчната го няма, мога да се чувам яко. Някой да му даде агото. Вземе агото. Знаете ли какво се замислих? Моля ми клипа адовете. Вече. Алекс, може ли да бани спайка? На Хантера. Дайте спайка, спайка.
Пускам. О, най. Бате, скъсам от тези спайкове. Това служаваш. Кърниор? Океанин. Два подредни служби. Както го направите по някакъв страна, ще прегответе се да мърдаме хора. Да, реално се наложи си юро. Аз се чуи, бе. Успайфай се. Наложи малко. Можо? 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 Да, иллюзия, да, иллюзия. Все еднакви, бе. Любими. Да, идеята ми беше, нали, боса има крив и то крив се споделя между танковете. Ако са на голи и пета ми 50к кръв, той дали ли крива? Може. Ма той 5 тишо от зая да би. Се забравям. Пусть дай го на мен, да не мога. Ай. Ай, ай, ай. Ай, ай, ай. Ей, трено, върни. Аре бе, не ги любихме вече. Къде е мършнат? Същото мършната не е тук. Кой нас го замества? Тя Аристова взема дебюфа. Стой се. Ба, спотнах без дисън. Дима бе. Пет год. Ооо! Иде, пак ли умира, бе? Бърре! Две голта, бе, телен. Герои ще тук ще ни бат. Да, бе, ти лъжи ги от банка, там са две голта. Оле, е. Между другото, тук на този бос имохте умре на от групата от Азове. Не знам от какво и той не знае от какво, естествено. И Кейл... Кейл... Не, въобще го нямаш това. Както и да е. Не му е за първи път. И Кейл танкваш двата
адовете от двете страни и после стеки сам боса във втора фаза. Ехо! Не знам, един ад... Направи ми впечатление, чето. Е, много добро! Да, махете дори парка. Ай, лута преди, да. Ехо е. Той сме. Промени на нормал само за да. О, да. Що бе, дайте да трябва да съм такъв. Да бе, аз и тебя на мене. Аз ти казах дай на мечка, това е ти. Не бе, не бе. Абе, комато, аз се бе. Вече съм взел този кют. Това е тегло. Това е 30 секунди. Махай се от марта. Те е... Абе, Телен, моля ги и станкиш сам лодките. Ще ми е яко, ми давате ми тото. Това е репорт, дай ми на две. Да, дейте ми, дейте ми, аз не съм. Това сами чак може да ма радовете. Бедам на кръпостеря. Оле, що ми е червено. МД ми дайте на това отзаде, плиз. Един кътър с МД на Ада отзаде и той ще дойде при мене и ще мога да го грипна, не да пържи ми меч. Не бъжих кантар. Само бухал. Истина. Аз застъпих. Помайте от ясно. Репорт майн контрол. Като цял фас, ако можеш, приема ми го мис директва към мене. Хайде да отстъпите. Имам още две дъката. Не, не, по-обре хантър. Благодаря ND 2 спела и готово. А да идва до мене. И да, тъй като мога да умре при грипа. И е рисково. А да е 7 секунди имам. Може да мога му отпоря път да бъснеме така да. Плюс доста DPS Hero. Ако набием Hero, може. Оха. Оле. Трябва да използват като цяло кулдани тук вече за тия да бе. Знах ги наскоро. Дайте им десот на... Той подход. Реста. Аз мога с отлан към си разбе. Можеш да, в принцип можеш. Я минете ли тото не да пробваме? Не бе смисъл, можеш то на 5 стака вече, като си ще сме го бутнали, ние имаме много повече DPS и талки. Не бе, да сте ми го, да ще го бърна, дай, спокойно. Сме ви дали мога да държа сам. Значи спокойно. Съм импрешен. Трепна се и изведнъж екрана ми стана само в червено. А, айде Будо. Range of strike, аха. Сори. Що? Слаква малко. Всичките дърчите да към един човек са. Да, така е. Кой, кой си харесва? Кой си харесва? Къде са в гост. О, диди. 2 минут мен бе. О, душе. Не може да ги... Кой ще е път вел моя отагъл? Не, вероятно аз. Да, няма, Моджо е Едуард. Дайте на Моджо се обещам. Давам. Просто не Едуард ще вземе. Дух чех мелет. Едуард ще го вземе всеки момент, окей, го чакваш ти. Само това е, точно. Само това е. Не, бе, Ресто го взима. Знаеш да жертва ми Едвард да го взема. Едвард умрява. Да, кагай. Подробно си си герой там. Буквално беше на 109% и просто го уби ваншотна. А той се бе. Ще цъкнеш и мейн и оф танк. Аре телен. Да ми се покажа. Къде е Едвард да го рест? А, духчето не изчезна. А, да. Исках да пробвам. Джидо за минуто. Телен падна ти би с пръстена. Телен падна ти би с пръстена. А, мога. Каква би с пръстен? Въпреки, че не може дава пери.
Мерси Тоше, че ме спамиш, че не съм си дал стамина. Той е брат. Не ме ми спами някакви неща, не мога да разбера какво. Дайте, че ще така. Като умре, някой не бъде пасал. Но те огледят на Аглия. Тъкнете на Ресто Мейн Асист. Ма гигант. Пугам. Ого, има квести. Да ги докарам другите. Е, явно се пугам на това. Ето така, вече не става по другия начин. Що? Е, нали това коментираме от 37. А, не знам, аз миналата седмица пълнах, без да искам тук и мислех, че затова ги пием така. Не. Бъгнете се, нали остават тук някакво... А, окей, окей. Вече нещо бие да тук мога тавна, на 2-4 години. Ти се сморви. Да, сморви сам, таба е забранен. Мола. Ема не, веро, аз натискам тап, пускам детен дикей. Много добре. Той сложи с Матия. Да. И що? Е, ползва си магия на таба, да знам. Не, по ринг не е трасен. Ще излъзва с ниша много по ринг, бе. А, много добър ринг. О, маш го рона. Много се е само годе. Той е написал траш-спек. Ето траш-спек. Тенго. Ди бяга, дай си миринга. What? Да, би го тук направя. И, да го качваме тук горе, вземе буф. И ти си прав, ама няма го хванеме. Упо. What, как го взех аз? Добре. Insanity атака. Фу? Ми дават такова MD. Да, топ ми, тот ми е дал крипи, не бих айстеш скилинг. Кола. Квеста ще го взимате, нали? А, дайте ще го направим след рейда, квеста. Направо да направим ден, ще е... Малко преди рейда. Малко преди края на рейда ще направим квеста. И утре го направим, не е проблем. И утре ще е тук. Окей. Да направим един фул рън днеска, или? I don't know. Няма може. Защо сега така? Тук не слага. Алее, бил кафе. Мале си толкова... песимист. Ама... Кажи, кое не е вярно от това? Абе, това са тук управен ли, ако става моле съм пъгвената, взимам ви рокет. Ази да дай херойк и взимайте джет, ако е. Телен ще го бъгнете. Аз не се пазна на свитър, да толкова ми тия неща. За да дразним, ще стана люди, които нямаме. Ти ме е ткена, ме? Аз ще скача, чакай. Не бе. Не, чакай, чакай, стой, стой, стой. Дай някой друг, излезе. Слез, слез, слез. Слез, плиз. Добре, репорт. Как го нас пами. Дивам. Рубаш, то не рубаш, бе? Той е джентълмен. Кате, спокойно се оставя якето да иди с двена ми шипа. Какво ще се стеиш? Якето. Стига, бе, бре. Честа ще се оставя. Браво, Тоше. Да. Не мърдам. Не дишай. Не дишам.
Къде си, бе? I'm fucking hell, сега ще ме карам мръдна, гледай, сега ще се мпъгне. Това, защото бивате бавно ти отзади рокетирите. И нямам канонерите. И аз всички стак на танк. Моля, аз съм мейнки на Анджия, бе, брат. Гледай ми гейм GPS-а. Добре, някой в гилчата пита за съвета ти. Моля те, помогни му. Наистина знам, но затова не го ми пращам. Жора, да ми се офицер си вечер, ма по-сериозно. Трепни. Оу. Ето. Дизи Андрея, точно така. Като моля в най-поле. А тази песен ли се вързана за колата? А, мислех, че ще продължа по друг начин това отваряш прозореца, но добре. Това е разликата да паднеш от първи от десетия етаж. Кажи ми, Ристо, какво е? От първият етаж се чува туп, а от десетия А. Ама с каква емоция го каза направи? Мъчите ми вече вече. Ай, вижте на отрасли. Толкова весел. Треп, треп, трепни, трепни, не се ме бити. Обичам тоя на оте. Чак, написах лирикс на трепни. Скрово, детепшън из нежоре. Как се дропна без да сме взели лута, бе? Дропва и от Адо, бе. Не, дропва от Адо, от. Дропва от по-стан, бе. Не, може да, да съм цял преди малко. Сега го видях. О, я взех! What? Как реагирахте? Какво стана? Алторън пак усе. Алекс, не се смех, не съм свикнал, не гледам. Да не беше това. Ох, ти е кавица по коментарите на прегеста. Епа, сега ако пуснеш стрима, можеш да гледаш на втория екран какво пада. А трябва ли му на някой? На мен? Мен спек ли го пускаш това какво? Мен спек няма трябва ли му? Не, на мъсъл не. Лудия го има, май. Мерси, Жоре. Оле-ле. Такъв рол, как да не беше? Наистина. Отново мерси, Жоре. Ох, прекрасен си. Направо пускай мечка. Да, чакам да бъдам. Аманите го. Аманите го, чакам да видя Алекс какво ще ми отговори, дали ще дойде или не, да знам дали да почваме. Изчакаме земли си. Три тринкета ли? А, не, това е друго. А, добре. Бра. Ой, клап съм ретар, пес. Ой, някой трябва ли му? Я да. Само един човек е да. На нивето Алекс. Чолко е на хейлък и по-добър. Плюс това Кристо е шадъл приста във втората група. О, става така. Това имаме чулка на хероик вече ле, бас май. Това на някой правили. За шадъл прист част от бисет. Да. Но може и стил от фестер. А, никой ли ги неща? Зов, бай. Сигурно си, че никой не го иска този етен. Пат би с 5 от 5 така цяло, можеш да смениш една част, ако искаш. Това не че е много голяма разлика като този случай, но... Все пак. Да, но повече спел пак, повече статуса му това. Общо за ето. Те и дисконектам. Дай го, дай, чакай, че го дисконектне. Ей, това ще го знам. Мисъл, не е перфектно, но като никой не го иска. Да, поне да не си 5 от 5. Грозно ви каша. О, тук мога да пуснам. Бант, нали? Той, кой е без запушал, е?
Али кьосаните гащи за всички? За всички майсите. Дайте да застанем на позиция. Трябва да изкарам котката от стаята. Импри на продае толкова сил. И репортите ще ни е вестни шнавари, ако стигне до скоро марта. Ще изчакаме мерчанта, казвам 3 минути. Към един малък брейк. Ама ако се движиме с това темпо, ще е много найс. Като цяло. Определи. Окей, ама вътре като влезем. Шо е Вестерос е лесен, Синдра Валитрия са лесни и пипи на... БПЦ и БКЛ само. Не, накрая оставаме БПЦ и БКЛ да мъчим и така. Добре, ще май по-вре наистина, сега как си послиш и БПЦ и БКЛ. Так и защото утре не се знае дали всички ще са пак. Да, така сега ще почнем от БПЦ и БКЛ днес. Релокум за начало. Мале, ние сме с перфектен рейд компли, бе. Почти. А, не. Имаме два половина. Те липсва един по един танк и ще е почти перфектен. Место мене като цял по един танк. Почти да, перфектен. Си роден. Само аз ти трябва да се съвършим. Да, също липсва ни само по един танк. По един танк не са ми. Значи? Спокойно, 71 лева, какво има време? Аз от телефона? Да. Трябва да послуша. Явно. Не го ли чуват? Заверявам, не ми са пуши трябва. И аз ще да го ползвам за нещо, това мамата. Това беше. Не е много да падне марка, пак заложи. Е, ми ще взимаме скоро с товата група за DBS. То е точно това диска да чупа. Да, да, да. Размяна е ти за марка. Как, ще видя ли как изглежда маунта от тогата? Не, между другото. Драшен, драшен. Е, също го. Запълва за ескиз. Ах, мо маунта ме така. Ето го. Я? А, да, знам го това куче. Имаш маунта, ле? Не е много. Да, той го взе на последното... Отвърите, ле? Ама, вискакъв е... Отглежда има това маунта? Това е като направиш тогата 10 без лайп. Без самите един лайп. Аз ронах колко 20 за него нещо. Много мизерен рол. Като ролваш с репорт, какво ти да ролваш? Света. Мани, наистина. Той се свалила дончето за високи ролвай, нали? Това нещо като Адона за агрото ли? Интересно. Не, то е... Като фласка по шагро. Фласка по шагро. А, може да пуснете един мейлбокс, пъй добър. Да, аз имам. Ето кой е мърчен, да. Заде някъде. Излагани? Ексто на си. Накрая ще ти са на Лармейн да направят един флас. Може и да има в следващите експанжен. Търсих, няма! Вау! Само и само да не те бават. Да, ама не се получи. Не са получили каса му. Намерих някакъв друг фласк, дето се ползва по-нагоре в експан жените, дето като го пиеш 3 минути не губиш агро като цяло, ама то не, за някакъв определен бос е.
Като тия по-ушените по-скоро е, отколкото пласка. Но не е пласка. И на Тошко му трябва, че да не се оплаква Загро, че не може да хилва. И мерчанта ще го снабдява с тях, защото... Да, да. Че ми е официалният спонсор. Телен, сложи му глоба, като ти взема Агро, еди колко си гол, чуеш как ще спрят си взема Агро. Няма гол. Ще взема от Катя. Да, наистина. Така се и аз също такова ще се бех оговорил с мърчанта по 50 гол на него. Възмърт. Да, какво правите сега? Аз вече спрях да го спонсорирам с голд. Аре да кате? Голд на таунт. Детските добавки. Ти имаш така добавка, да. И още 20 голд за таунт. Та... Значи проче, ако взема врата паше 50 голд, после 20 голд взема го взема обратно. Човек, отделен член от рейда трябва да го следи. Разбираш ли? И накрая касовата бележка ще бъде космически дълга. Ако искате, мога да се бъде. Ти си подкупен. Ние сега да бяхме направили джайанта. Ясно. Ще направим да правя джайанта. Не, той не заслужава чокър, видиш как закъснява. И чокър да му даваме. Иска да не има тренировки, ако се оправда. Тебе не е каза, че ще влезе на време, между другото. Не, и... съм начал, но ако да бъде да и още взе тренировки. Които са съвигали. Да, че сме от 8.30 днес, не от 9. Той каза, да, да, ще мога. Той да пише домашни, добре. Той е бе. О, Боже, Дино! Вау! Хвалим ти! Хвалим ти, сина! Ето го, логна! А, че го инвайт. Ето ви го инвайт на Пайсто. Вичка, Дино, трябва да проведеш един мъжки разговор с него. По-моля ти се, човек! Като баща и син. Той е син на мечка, аз съм степфадъра. Това е много притеснително, между. Наистина. Не ли казвам защо? Да, да, да. Ето да бъв на мерчанта. А, че ето дам мастър луда. Имприматор, дай се оспон на люпет. Това сега с един човек повече сме рейнджовете ли? Не бе. Не бе, те идеално е бе, 8 на 10. Винаги, да не, винаги. Забях на 3 FPS, защото мишката ми набие от ито и се чуя, когато се чуя. Аз съм втора, нали? Да, да. Окей. Не, скупинка и он се е от рента. Това аз го имам от преди това от някъде. Пета. На снапи ми падна три пъти подред. Тинкс. Не мога да се го прие. Защото репорт е буми. Има три бумита, ясно. Стават и знай. Ротфейс, даже и за ротфейс не ми трябва като от хилъра, но... Да го имам. Аз... За пестър да изнам се. Кой е на маунта, бе? Някой без да искаш ти кликни на маунта, или нарочно. Глей как ми сидят мечовете отстрани. Да, да. What the fuck, сега си направил и са харакири, Кате. Дарите една бъдъвърши. Не! Бълъв на саото, нали? Да, някой ти изкара една бургия върху боса. Кулдаун. Не, три. Изкара бургия. Чакай. Посмей. Ще кикна, честно. Май на кулдаун. Добре. Ще на кулдаун. На следващия, айде. Не, не. Ати бъдост. Thank you.
4, 3, 2, 1. Как припотал. What? Да, 5-6 секунд се снимат. Верен? От вчера да забелязах. Верен, знаеш, че ме заби. Попри. Димай, рест. А, мислях каунт. What the fuck? Колко процент хит си бе, лад? Имаш игри? 8.20. Ай, имаш и мисъл. 8.2. Как бе, крипмейкъра ме капна. Даже ова. Дайте мана тай. Няма ти, дай сега какво съм тебе. Е, Мършан, внимай с агрото, дай се беше на Мършан. Някой ли даде Salvation на мръсен път? Ребъснете паладина. Да, да се Salvation. Вече е добре. Действа. Пускай ти денеш да няма втора мърка. Пускаме. Пускай са. Тихо, мулета. В газа. Разтръскай са. Взимам босса всеки момент. Ти дай се крифест на ресторана има. Дай сейф. Чонто взимам. Ах, слушам с хистерията, не мога ми зареди за втори път. Да, пускам ли марката? Не. Да, да. А, се стигне до там. Тя няма да стигне. Не. Три па, най-две. Добре. Браво. Така, много добър DPS. Точко, нуп. Какво се направи? Човек. Браво, и шарт падна. А? Марката е хубава. Тя марката е за имприматур. Реално. Така че. Нещо и бял ще пусне марка. О, вече имаме по две. Бах, богата ще брат. Нямаме парфюм, само да кажа. Репорт, къде е умря? Стари е. Ефа, я е такова, само да напомня. Що всички минават от дясно, никой не минал цяло така. Дясно си не стигаш. Има ли някакво значение? Райт, райт. Да, къде отива? Да, на бутрин. А, добре, не е по-бърз. Някакво си метрището е. Е да, ама ако шкоем наляво е по-бързо. Дайте да ги убием тия вълкири. Вземете ги да изпанките. Бягайте от страна ги там. Кво? Ако ще убием, бе? Що? Що виждаме зор, с тях на всичкото отгоре са две. Ето ще ходят да добегат. Така, ето сме лицо сега, къде? Сало? Ооо. Който е научен от тия думи, а? Вълта шатанка в шатър по пократа. Тошко, искаш ли тоти ядовете от това? Боже, от тях пада луд? Да, бе. Да плувам ли ядовете от това? Не, Хелло?
На... Не. Е, подходящо на испански да отвориш. Оля! Буенос диас! Мани! Добре, испански ли говориш? Уш! Помага, има червей. Пропнаха ми пата трънки тото червей. Съм лупен. Поидете да пиете робот. Нищо. Не, не аз взех. Мръднал си. Абе, каква марка падна, за какво? Не е за тебе. А дедо, аз съм Марок. Добре, оказвам. Аз два дона ми бъгна. Показва ми, че всеки има 26к, 25к демич. Не е бъгнало, да знаеш. Значи аз съм много горда тази вечер. Ресто вижда в бъдещето тя на Буткоина. Дайте по един знат на тригът направо. Абе, нямаме DPS по 10к на дъбусове, перфесно, бе. Аз съм на уничката. Да, направо и скипваме тия принесе да се качваме горе при бял. Не, бързаш да умреш. Умря ли вече? Не. Бързо да го е прибял да умре. Е, някой пълно тактишина. А, това не мога да си. А, фокус тактишина. Да издавам го. Оле, здраве. Не го виждам. И аз не го видях на секти. Няма. Само секти. Да, аз му бъркам със телен. О, боже. Фак. А, не. Кристо, защо ти правиш? Само за тактичен не го бяха приличавали. Не, кой беше риба? Е, пак так. Значи хора... Тук е проблема, да си го кажем на... Тошко тегаш мъжката не плачи. Какво каза? Ус ли каза? Ускам, пише джикуи. Аз чух ус. Пус! Бекчан, ти ли я учиш лоши дум? О, yeah. Това ви кажеш, Палес? Ти ли учиш такива лоши дум? Не. О! Това не казах, че ще получи? Баси дискриминацията, тука импрематур е ровно 100 и точка е ровно 100, пък го е дала на точка. Нещо, той е първи със тон. А, и двата тактична визита. Браво, всичко ти ги си. Ще умрем, о, добре, адвайзъра вече. Ако умрем тук бял герой, няма бъде. Ни бая пъти не сме бутър. Нищо е, ние сме сборо. А, what? Ай... Мисли жарето. Тук ако пуснем армия, впрочем ще помогна за тия тактичен. Абе, какво да пускаш? Другата седмица. Ей, може ли, това, Кърса в Тонгс бачка ли на Келесет, бе? На Келесет ли? Той... Еми, трябва някой лог да му го пуска постоянно, защото той Кърса в Тонгс има 15 секунди. Ще 15 секунди. Колко? Ама ще е много здрав. Не, 15. Е, сега ще го касна. 30. Нормен. Нормен. Но плод. Мейн PvP лог. Бивш мейн PvP лог. Бивш лог. И двамата не знам. Какво я знаех, че 30 е? Ти казаш, че 10. 30 каза го е. Сигурно? Да бе 30. Риба? Бъгнати ли са? Оставете го да умре. Ой, върво. Хивете още 20 секунди, бъдъл, защото това би е много бе. Трябва ли да сменя нормал и пак херой? Не, не е нужда, но е. Бъгнати ли? Запомнете скинетите, така си ги следвайте. Това се на третия, после на шестия. Добре. Олад. Не се бъгват, да. Вчера на десятката също.
вчера на денеската разбрах, че не са бъгнати. Забрах да... Да, не ми зареждаш още, аз влизам мъртъв вече. Дай не си яй на някой. Спокойно сега с нас. Не, моля се бъгнат вече принцовете, бе. Не, не, не могат, вече са агресив. Аааа, да, за мене. Какво стана, бе? А, не се бъгват вече. Не, ами вчера на десетката не се бъгваха. Ем, добре, давайте така ще полуваме. Бяха си трети вчера. Това ще е много гейско. Ние, и ние така вчера лайпихме. Нам към... Оф, аз е реуна, дух съм мъртъв, я, защо е? О, е, аз съм първи с такове. Неко ще молим намери трупа, в дясно. Намери го, да. Да. Ей, ако не е Синдор, някой да ме ресна. А, Лив. Добре, че така е сме Люх. Някой сме не на нормален. Да, и после, като върнем на херойки, пак ще станат агресив. Ммм, да пълна пак. Вчера на десетка пускам херойк и спъзнат. Не мога да нормал. Позиции пускам нормал и вече ни нападат. Не мога да умря преди да му е заредил. Дай, че така ще поне. Ако сте били до тях, като смени на нормал или от нормал на херойк, за това е станало. Пускай 200 от тая, аз ще пробвам. Да, и аз сега. Но аз викам освен да почваме, ние си знае позициите, не е нужно сега да припрето. По принцип това го имам, ама. Mojo, I suggest you to go out of the room for your safety. Good boy. Ама, Миро, ако сте били до тях, като сте сменили, затова са ви нападнали. Те ви не така нападат. Сега Мастър Луд, докато ми е накъла. Колко време още, бе? Трябва да е, пък не знам колко часа. А, ето. Ева, ти кой ще пробваш? Жерпа. Проба. Дай топ на някой отвънка е готово. Има хора вътре ви имаме. Аз виниш на... Той е рок, ще виниш. Айде, Джидо, всички сме с теб. Няма ли? Не, не. А, окей. Три танка ли го правим? Да, да, три танка. Да, ама реблокнете като ората. Крис, кой си изгърш? Талдарам ще държа. Танкс, гайс. Дай, разбрахме, сме тъпи. Пускам резичек за бъфове и пул. Най-важното да не падат гнезите и няма да лайпнем. Много тежка пръса да сложиш. Хиви, пак се разменяме. Да. Добре. Имприма труда и Soulstone на Pat B. Сумърчен, дай Soulstone на някои от хиларите на... Бонче е щупен от това. Печка никога. Хора, RTPS, помагайте с кинетиците. Смелете на мое да ходите на позиции. Таргет свиш, 10 секунди. На келецете. Не влизайте по средата. Ауе, чеко. Да, не правете. Няма много орбове точка, внимайте. Три.
Трети скинет, че трябва да спавни скоро. Зад нас, зад нас. Много зад нас, много зад нас. Много зад нас. Има вортекс на стълбите. Падна. Дай я десак, палец. Ще обърне агрото, бач. Ай, гледайте ги тия кинети. Таргет с 5 секунди, пада още един кинет в края. Пета не е там. Има още... Бре, още не трябва да спавни. Талдърън Будус? Не го видях. Yes. Вортек. Ейбри кайт, Ейбри кайт. Кой е на шестно? Кой е на Fire Aura? Пуснах вече. Дай на Лил Fire Aura. Още един зад теб. Майко. Ох, малите. Дай за... Вортек си бъл, пари няма. Костил Кайт, Аура Мастер Лил. Стига. Ай, ай. Моджо, Моджо Мув, Моджо Рън. На Валанар сме, когато си запозити малко копче там в мелето, ама... Просто махне. Средата... Но Вортек не излезе на всеки момент. Здравствуй. Опит се запознати, бягайте. Десак, Крол. Нямаш. Репорт, търси на... Хилми, хилми. Ще има... Ще има още един вортекс. Фатби, ресни Едвард, когато можеш. Ребафнете пълва дина. Два кинетика на... Стената сзади има. Над хилъра кинетик. Протък, бягайте. Дайте аура мастер на Шарова. Моля, не го видях, сори. Сега ще го придвижа. Точно внимавайте с ауето. Ребафнете дъкато. Дай мана, дай гост. Ако имаш, Репорт, дай енергейт на Крулвара. Има още два енергейт на Крулвара. Не може да вземем да дадем като цяло, ма след малко. Вортекс, то си? Снимайте с вортекса. Да, на мрнете. Нещо е мръдна да има. Значи, вземи Fire Aura, плиз. Освободете Fire Aura за на себе. Аз тук съм като пет, бе. Толкова не ти купи. Къща кинетите сме, окей, хора. Салдерам, да го цвете са за... за кайт. Снимайте, има вортекс за хиларите. Кайт палец, Аура Мастер, значи. Пусна. Лил, вземи Fire Aura. 4, 3, 2, 1. Някакъв хунтър ще остави пета на кинетика, не от... Пала, добре, взеха го, взеха. Good situation. Телен, кайт топката. Бирам хора. 5, 4, 3, 2. Я мина през всички тук, спокойно. Да, сега до мен, докато стигне. Таргет също. Един таргет също. Келесът. Взете ме вортек леко. Келесът, но хора убивайте баса. Влизам от хилерите, няма как тук. Също кинетик само. Да, да има кинетик, един и два. Да, държат го спокойно. Шкопи. Може да може да видите интерес. Шарти има. Това е бати якия такова за трансмок. Торън ми хареса. Това е паднал. Чакай се, не говориш часа. Защо говорите винаги така? Не бе, принцевете човек. Роял Кримсън Кул. Като цял байт ордър е готов. Okay. Але, някой може да ми дадем и нервейт, да обудя фризи. Не трябвам се и сега обудя. Але, БПЦ фърстрай. Телен, знаеш ли, че ако не си... Не мога места. Даже на нова година не успяхме. Тогава не бяхме толкова уядени. Ти да смени на група от те. Ние сме прекалено уядени. Тихо. Телен, знаеш ли, че само да затъкне. Той обект е идеален.
Аз го имам. Това е за шаманче. Уникален. Кой го иска? Той е танкерски бъде, танкер, бе? А, Крис, ще кажа на Моджо да джойне сега, нали? Не, да, кажа му като цяло. Кивете ми, ако е. Де го бил, е? Кабел? Сега постава. Ягрото пак у мене. Никой не иска тая марка, но още е кой съм бия. Коя е марка? Фигурик марката ли? Дайте ми атака пит. Нормал марка. Ама, 5 голд. Демич. Това трябва да е това 5 голд. За 5 голд да се оправиш на вендора. Я рез тя ги знаеш, че мога, бе. Ей, бас, пиете. Репорт. Им припомнят, трябва ли тази марка? Харе, ще вземем, да. Сигурен, ама сигурен. Добре, я ги бия. Ей, това ме запука мен, а бе. Добре, Моджо ще дойде сега. Аз го правя на фен от това, бе. Това си мислите вие, бе. О, шет. Малко съм резко. Той е Моджо, какъв е народно? Холандия е. Ти са холандец. Викам, да не от Индия. Не ти аз чекай холандец. Бомба джи. Абе, нема хилайте, аз това го правя сала. Ей, кой ми го там в това? Кой посмя? Телен. Кой ли си да ти измъкне? Телен разгради мърчен, ти иска да... Не, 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 не. Един за мина? Къде ще се разбрали, момче? Синдур, Хейт, Пейс, Оф, Да Фро... А... Сондур, нормально. Че съм в комбат, бе, what the fuck? Попадна от... Корабо от битка. Лек и бек. Абакус, амулета и... Паза ост ли е? Не е падна пръсена, нали? Митен с ръкавиците. А, окей. Да, ако бъде чехено, бе, ще ви потрябва сигурно. Дайте само малко време на Моджо да лъбне. Като цяло тази марка Heroic единствения, който няма от нашата група е Прематура и тя се отива директно пред него. Но ясно. Байто отбира в чата. Ще си байто отбира, ако имате някакви въпроси. Ебе, Чив, колко шарта са бра, бе? Бъде ли вече 20? Може, али какво е, бро? Няма микрофон. If Moji have any questions regarding the byte order, just let me know, okay? Moji е меч от вас, okay. Сега си го повтарваш 300. Бе, byte order няма, я да го видя. Няма ли може да е в byte order? Ето е byte order. Byte order е, трети byte. Ще пробваме така, ще можечко да видим как ще малко да вземем си byte. Благодаря за аурите. Same shit, кровара, налари, лил, ти, после дисак първи кровара, втория дисак ще ти. Аз си имах нещо да питам, но добре, какво ще я питам. Пробвам дискорда ли? Не. За това стои да е първа аура мастер и първи дисак да си знае. Ще му спамам, че. О, чакай, лед, преместена съм от другата страна ли? Това е ретри паладина, някакво се помоля да направите нещо, да си направите макро, един да си направи макро за Ивори, а другия да си направи макро за Soul Merchant, за една магия, която имате, която се казва Sacred Shield. Така? Ако може да си направите макро или да им пускате Sacred Shield на всеки 30 секунди, аз мога да го пускам на моя на една минута. Като цял тип дръж твое с наколовара на танковете, ретри паладините просто единия да пуска на Soul Merchant, а другия да пуска на Ивори. Ако може да ги пускам. Хубаво, взимаме Ивори. Наистина, никой не те иска. Като цял, ако може
ще го държите на таргета, ще са много демиш на байкът. Ето ви го макрото, точно. Аз също го я мога го дам. Мисля, така ще спестим малко демиш на байкът. Добре, само секунда ми трябва да си го направим. Хирил го аген. Може тук ни фирми бейс дворел. По-лесно е малко слага. Или може би на таргет, след таргет може да си го направят. Имаш пред вместо това мога да пишат скоби фокус и го сложат на фокус. Да, може на фокус също. Да, така че най-добре, защото не трябва да го сменят никога това макро. Просто това човек, който иска да се качи децата. Не, името не е нужда да му го слагаш с хората. Да, просто фокус е така. И го слагаш с фокус. Какво? Нищо не разбрах. Там, където са скобите, вместо Steel Merchant или Avery, пишеш фокус е така. И слагаш този, който искаш да му даваш, ще те качи на фокус и той автоматично ще му го дава. Окей. Okay. Като цяло не е нужно да фокус за три байта, ама може да. На мен е. Някой бъв на с китайския бок. Ще ти каза и бери, е така. Това прехте с това. На тебе. Ако е пусна китайски бок, бе. О, сега ще го... Не съм го пуснал, а сега ще бъв на всичките. Като е фласкнала на Marvel да фласкам отново, давам ready check за просто е cool, ако има мисля да се разбрали fight order на снега, просто не. Моджо е меч от аз. Стикни една бележка на тебе. Не, като на мен не трябва да стикни от за плюс и минус като тебе. Стойте. Затова... Ай, нищо. Глобок на приступите, ако може. Слушам. Лил Наури, нещо ли са ли дайте към? Да, само секунда. Няма проблем, сори, не е добро. Само да видя какво е. Да. Миналия път ми лага. Когато на Мерчанта и Ейбрис, който е малко по-близко до боса, но... Ами е дал Чина Кинг. Ако искате и двамата, извиня, има портал, други има блинк, може да се забиете някъде просто да не минават блинковете през вас, за да не бият демидж. Забиете се от някъде в някоя гълча. Така да няма хора около вас. Чем да си наляво, да, докато си правите макротата? И се идвам. Е, там уж. Да, окей, ама аз ако се забея с някой ъгъл, той ако е в другия, трябва да тичам повече, защото иначе трябва да се остава портава при него, а да се остава портава при него, трябва да пълна боса, така че това отпада. Къде за портал на боса? Да, между другото много добра идея, добре, че ме съпреса, ако може не си да разпекне, за да пълна боса е идеално. Кроу да даде бомб или по-скоро Кроу да даде кинг, а Навари да даде бомб. Майд. Тя знаете, там е бъсна. Окей, добре, чакайте малко, сега ще го напиша на ново. Но виждали, да го пиша правилно, защото... Е, защо, като тя при рейндж DPS-ите? Ще да е, ще чакай малко. Не се накобреш, но. Аз тук ли ще от... А, да, там е. Чай, че не ми беше... Показвам ми Auto Friendship, да не е някъде. Примат Dice, Soul Stone на Пробомбата. Мърч на Dice, Soul Stone... Да? Дадеш Soul Stone на FatB. FatB? И аз скоро в Deception. Крип даваш топ на Avery. И ми ти си даваш тот на мен танка селен. Абе, FAT2. Имам тоя пръстен случай. Абе, ви сръва. Да, хале, да. Не, аз го имам същия даже на херой. А, следи, чек даун. Добре.
Значи още си правя дума добре, дарен мата друга. Да, само секунда, че го написах, обаче не е стало. Кой си написал двете? Дали ми сакра чета. Какво е малко. А, той е. Амен. Тъпни, да, сакра чета. Ти го напишеш кобите да таргат тихо сейвори, примерно. Те се сигурно ще стане мотивно вътре, Люди. Ми, чакай се още първо ми така. Фаунт на флайт ми сигурно, я ви има. Аз тук го написал Алекс, бачка перфектно, що не по-дъж него. Ми, да ми го даде това. Дискорд, мейн чат. Ахе. А, неговото с масло обаче трябва да го... Те човек така да си извадиш бакчето на... Да, да. Те повечето имат водата, само цъкаш магийката и... Фу... С таргет... Олег, чакайте, не пувайте. Таргет стана ли? Да, с фокус не. Добре, с таргет го стои, няма смисъл, защо ме... Бе, да, аз го населя сега. Да, добре, че ме се падна броя половин. Да бъде тук, да бъде на Ивори. Да, вече го даря. Да, ама след като... Енче сега си го давам на себе си. Фу, няма ма, ще си го правя... паркор. А, няма проблем. А, не пускай, пак казвам. О, чайте са ли перо? Значи дайте... Давай, чакайте малко. Абе, гилбанката много обедняло. Давай 10 така гледам, бас майката. И то като се реперва, си толкова нормално. Прецаках бока. Не знаете. Дали? Нямам бок по принцип, кога даваш? Да. Абе, току-що казва, че бок такова изчава. Да, точно мисля, че на дъката прецаках бока. И аз нямам така, че... Как да го прецакаш? Нима как я при това не е бъфнала. Да. Чакайте да му го пратя на лично, че секунда. Добре, мисля, че всичките ви... Да, окей. Okay. Да, не чак. Бързо видим тези хора и... Готов съм. Готов съм, да. Припопаме за пържно. Ей, сега нямаме парфюми, сега по-тего ще. Ми няма да умирам. И сега ще мириш ми, нали? Те се припопава хора. До неделя така. Бързи ли е? Ей! Хро, аура мастери. Той не е дискорд. Ало, по-зрява. По-зрява, да. Малко не, вече сме го снишили. Да го погледам, да. Дайте го вместо места. Няма как вече. Кой е следващия, Нати? Аз с май, да. Навари, аура мастери. Вкусно. Значи, дай сега аура, а такова сакрифайс. Или да вземеш аура. О, махам ти го, чакай, че ще убие. Нека. Давай, да. Няма. Оле. Аз ти го махнах, махнах и го аура мастери. Почувайте си нервейте, хора. Аура мастери? Чинк.
Мако. Ама съм кой да дам и нервейт. Да на гофхил като излезеш. Калис, продължай шаура да е. Бро, има стане шал средства, знаеш, хило и този кода на програм. Не бяга. Е, бъл е позвал, знаеш шаура мастере. Ти не са ли? Може, скоро да нали? Ресни си гост. Пребъснете гост, пребъснете гост. Але, умираме. Близо с тема, много сте близо с тема. Дайте хим. Добър дай хим. Тренайте към центъра с гост. Може, 10 seconds. Бързо. Мръкнете се бързо, бързо. Вземе да се избито тема. Може? Good, Моджо. Той кога вага ще пусне ли? Да, да, ползвам. Моджо, тая стои ми на 8 реч, не стои ми на 8 реч. Дайте му шал аурата на крова, ако не сте. Свободна е. Свободна е. Аз няма редил, стига там, а. Взема се след. Ползвам, след, супер. Ми, Димек са над 10 години. Взех го. И да се експресен тален бързо, че ще му мър. Хилите ли учи си взимам на оденш? Се да се свърши. Линк скор про, срутеца. Аура мастери? Готово. Мешко? Аз? Пет. Майко, добре ще се помисли. Into the final countdown. Тихо. Дед хил. Хероизъм. Чакайте с хероизъм. Къде сте дал хада? Аура мастери? Мечка е дворцов мършант. Гача. Ръснете ли, ръснете ли, ръснете ли? Не, сме го рекла. Напи, ръсна, ръсна никого се ръсна. Аз ли съм на Орам Астер? Ръсна, ръсни Рио, ръсни Рио. А, Тошко, аз ли зим? Да, дисак ползва сега и после като се знае Орам Астер. Фитер, втори, под... Да, Синдор, подопусна Дивайн Хим. Пуснал. Не, не, ако подай Дивайн Хим сега. Аура мастери, аура мастери, най-дай. Вкусно. Линк, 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 линк. Три всичко. Ваншотна ме. Да. Нещо ме ваншотна, не знам какво става. Сигурно линк с бос, офно ме ваншотна. Слушайте, да, какво е. Давайте, давайте. Игнор, това ще е. Нищо, пак можем, пак можем, е да. Дайте ми нервейт, имайте ми нервейт. Демидж, демидж. Въд DPS, Алекс, няма нужда. Бързо, бързо. Към, към, към. Пуш, пуш, баба, 3 секунди, 3 секунди. 2. Първ трайли, бе, бе. Първ трайли, бе. Херойки. О, факин бирс, бе. Право. Ние сме машини за тази трайли. А, то шют, аз... What the... Директно казвам... Пата си удали, бе? Ката е целият човек, а някой да го вземе. Ами, за блогера ме е в принцип, да. Да, бе, да, по принцип. Така е ме по един сайт. И тогава той ще да е първи, да. Кое е криво от тихме? Е, как умря, бе? Така е фекса, на кури в клуб, че да е, ба. От тая марка само Пупинка ли няма? Има още някой, който... Да. А, Пупинка и Дидо нямат марка. Само yeah. Те са без... Без... Браво, машини. А, е, сега е... Мечко, какво ще вика, сега направим професор Херек, ще направим. Да, бе. Как пак да е? Аз викам да си лек. Ай, ай, днеска трябва да мечи. Кой, няма, те си хора, те са без дете. Ай, ме направо, ме ги утре. И утре си седнем, а си пиеме като белите хора. Утре е ръса, 25 герой, како... Фак, умрях. Утре ще правя... Нимай, какво казвам.
Я утре мога пробваме и тога, ако сте на вите също, ако си са са направени си на са спитите, утре мога директно. Ме, да сме нива нормал, бе. Това ще правим сега. Няма че партите. Между другото е само съзнах, че като падам по диагонал с бутушките, колкото повече време съм във въздуха, толкова повече демидж ми набие като оцет за земята. Е, а височината е най-съща, мисъл. Ага. Ама гледай са, ускорението е по-голямо. Кро, ами дай един хоп. Кро. Нарваме. Имам 25 секунди. Това формула да го изразих. Физик, как беше от ускорението? Да. Репорт, ти си има на Макс. Репорт. А, падай, дай. Не, даже беше А на квадрат. Да, си досадня. Е, това ще пише формула. Аз мислих, че отиваме на Вицкинг. Да, бе, за това. Лек, хора, лек. Благо е, аз ще сменя норма. Ще сменя норма, не знам. Дали плейк, бе? Да. А, ние сме от другата страна. Тихо, тихо, нищо не съм пила днес, сериозно. Затова ги познахме, да знаеш. Така е, още пък трагично. Ужас. Не, не искат да знам. Полуй ги и двата, ме правил. Да, да, слушайте от такия поп мюзик си. Пулвай всичко, е. Щом бутнахме буткоин от този път. Всичко можем. Да викнем кучето. Отивам. Да лайпнем на него, ли? Може да бъдете точно като... Дайте ми нервейт. Бате, давах на навар и хистерия, защото ми заби и нищо над ти. Хистерия се еднати. Да, си буско. Точно преди да падна от блъдкоин отгоре от платформата и щях да кажа, тръгнах да кажам, че не съм умирала от смисъл от Маралгари, сега е някаква са кефа и падаме много сотим. Оля, амиго, би са пласна. Тук има един свакър, който би ядовете. Стар. Нали може да пиеме... Гръмна майко! Само в Vindication може да лайншот ни куин. Мойко да лайншот ни куин. Пълна кой страш? Нима! Не, репорт, май не трябваше аз тако, ме. Май не трябваше да ги страме, съм и страшен. Що с тя факъра, момчета, what the fuck? Ма не, той не е това проблема, що бих трябва, бе. А, не, това ще гърми. Ме извините. А, ой, няма проблем да се бия, ма. Да се смери после. Да, затова марката е всичката, като почва да казва, но... Което ме ресен, получава 5 кагоче, нямам повече. Е, нямам компът рес. Няма кой да дискрелне толско. Нищо лут да има. Ей, ресно нямаш, има ресно първи. А, фас. Не фас. Да га искайте с високо на краша. За бета. Ей, казах 5 гоп, не 5 гоп. А, бе, да не. Не, вярно, 5 гоп казах. Как казах, аз го чух. А, не. Аз нямам повече, момчета. А, Алекс, нали знаеш за делката ни? На коя Алекс говориш? Друга, нали? Не, за този убиш, убилите траш ми даш 50 голд. Ако това траш, който си взел, даваш 20 голд. Така че не трябва. Не трябва ли ти ми даваш голд, бе? Не. Абе. Ти ми нанасяш психически тормоз, защото ме караш да се представям за тебе. For your well-being, разбираш? О, мани, горкият той. Вредни травмопоя. Не, не пугайте, шарате да се подберем. Не можем да направим траш. Този гигант няма го пълнал тук, нали? Дайте, през това време ще робам те айтемчета, дето не станаха. О, боже, Аркончо, какво паш ти колко кучето да попа? Какво е робам тази марка от Фатби? Фатби... Просто... Въобще няма проблема, но не е. Ева. Аз да, предлагам да направим професор на Heroic. Едуард? Да. Надехах се много, преста, надеха се много. Мисля, че бъде лайншот, казваме. Ага. Само дете от първия стак на плейга ще умре целия рейд.
Не, бе, не рейнджвайте DPS-та, никой не умираме. Хора... Ама това е за кацата най-добре, човек, за бъде. Да, аз предлагам да го дадем на каца, за да може да бъдеще, даже близкото бъдеще, да може да бутнем нубарак на Heroic 25. За блок гирна. Ако които имат текста, няма против да го дадем на нея за тази цел, ще е добре за нас. Кой ще има против, бе? Да ми пише на лично. Ло! Еее, какво става? Оле, крони ми е виждал так спека. Майко, човек, я вернай, слушай, слушай. Чакай, чакай да игнорна. Кой ти пита на лично? Пика, ти не мога да кажеш. Как ще... Както кажете, ако искате да робваме с целтата цяло? Поред мен е Юса ска цяло. Еми, всякакво. Оспек си е на тях, оспек не е на мен, ако ема... ще бъде да робваме. Ема... Такнете аз... се малко... Повече на... Аз искам да 9 хероик. Херес, другите им трябва да 9 хероик. Трябва да чим ето тенук. Чай, ще умра, бе. Дали ти деве, че е силно забял? Да. А? А, не, не, той е само за да стига за танкхилинг. Той е за танкхилинг. Ама ако съмеш някакви, за валитра ще е силен. Значи, да, като ли са за PvP оспек, няма да дадете шил, да дадете наистина трябва. Спокойно, спокойно, дадаха ми го, действите ми. А, добре. Моля ви, спокойно. Значи, почвай. Врат ще има тук. Не съм умрели, не пугайте. Е, тук да така може да работа. Бама, сега. Вай, вай, как е забима това. Тенкс. Пугам. Май. Кръпнете... Сайентист от тук. Ами, това никога не ме е правил лози, искам да видя какво е с лози. А, демек аз да съм тиха, така ли? Аха. Ако не ме е доста, ще бъда тиха, добре. Не, Киви, what the fuck? Кога е? Ай, тарот е скоро. Ма кой ми дай тот, бе? Май дим жа казвам. Трапове. Говорите и бърге. Добре. Аз съм тук за зелените предмети. Айде един Удин. Айде един Чокър. Имприматор топ DPS. Бате, нарушава, ама резка ми лага хори, това ме притеснява, имаше резка ми град. Ой, добър. Не заплашвай така. Чета на род, бе. Къде е род? А, там е род. Райк. Ясно. Род е райк. Бек съм про. Рот е райт, а фестер е флестер, демек лево, нали? О, как на мен ще ми слушаш това, бе? Абвай, спотна. Повреш се, повреш се. Ама... Мале, представете ли си още едно DB дава херок да падне? Дава, DB дава, бе? Сега е дъфо. Ааа, дъфо е. Това също. И то не пада 4-5 месеца, сега... Мен дроп рейта ми 100%. Да бе, тук ни трябва да стане на ум, ек, че два пъти трябва да падне само. Еди просто да падна 2. Ей, да ми падне тук лонда, не лонда, повече го искам. Бъм мърдай с толстон на пробомба. Сол мърчандай с толстон на Синдор. Рейте ме на Синдор?
Да. Да, на Синдъра. Тук приготвям бисквитки, за да видите кой съм аз и кой съм Шедър. Ама да кликнете. Те пак са развалини. Няма. Пазим се, че забравяте си GPS-та. Пазим се повече, приема да намираме RGPS-та и сме GG. Чай се махта реканата тогава. Ще само с мастър в тези. Какво беше за това? Оха! Лето, моля ви... Mage buff, please. Да, дайте Mage buff и Милета, моля ви... гледайте си таймера за Valgas, за да не чужете и обстака с Valgas. Да не влизаме в стака. Не може ли Мейджа? Гледайте таймера, който има 10-15 секунди примерно оставащи за Valgas. Изчакайте Valgas да падне и тогава влезте в стака обратно. Два Мейджа не могат ли да дадат различен бъф? Не, какъв е толкова тарака? Да, мреди човек за бъсове. Като е? Щом тук забравяме за DPS-а, не е зажително при пото, нали? За тебе е. Пари за глупости не даваме. Еми, той при пота няма. Ама има ли DPM pool или? Няма. Знам и аз не ви. Караме по усмотрение. По собствено усмотрение. Оле, защо не мога да се взема пак бисквитка? Това е много бъгъв то сме. Ела, аз ще дам майка. Това напишеш ревод. Мерси. Дадаха ми, мерси. Кой даде, бе? Значи, добре ли си днес? Какво става? Я да не ги агресивна, what do you mean? Добре. Само юристите ще ме разберат мен. Ресто е на боса. Елица тресто. О, леко. А те подост? Леко, че отиде. Пропочвах се за лопата. Кате, това още една колебия, Кате. А, да, пет. Мърдайте лопата, мърдайте лопата. Мув, нига, мув. Към вратата, чиф, към вратата. Само не до мене, стойте мирен, стой мирен. Чакай там. Аз съм гласувано. Седи мирен. Бомбата къде е? Да види обединиме. Къде ти бе? Мърдете от това, че Valgas там. Дайте на чифа, там да стои до някой. Телен идва към мене. Знам, Valgas не съм и не се оправя. Някак си ме хвана. Не намери ли го просто на зале? На вратата. Далече от мен, не мога. Елен, сега по време на файт съм аз повече армор, колко бях преди малко. Чих, погледай. Е, нормално. Има Valgas на... Да, на мене. Движение, хора. Стойте се на 12 ярда рейндж, плиз. Трети стак. Боже, той има очи на лак. 10 секунди, 5 секунди, Valgas. Valgas. Четвърти стак, четвърти стак. Поставям спрей просто със стъкнет. Помни. Петца. И ви. Пет стак. Пали за стак? Давайте, движение, движение всички. Не толкова бие демич на гледа. Ами и като цяло, ако някой бъде ударен на сапак. И стане с тега със. Valgas, никой да не би излиза. Мина, вече мога. Вътре вънка, вътре вънка. Фук, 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 фук на мене. Valgas? Чувайте се, че да. Чувайте, чувайте ми лица, чувайте се, пази какво съм се. Любов. Пусна диван хил. Къде е втория ус? Убедете си с бомбата. На наци му е идет. На... О, ти зес.
Това е газ 5 секунди, никой да не влиза, никой да не излиза. Той се има балгаз. И като генерал, никой да не излиза. Вече е позволено, разрешено. А как ме цели всеки балгаз, че? Какво е това нещо? Репорт ресни факт. Не е. Да видиш, кой ме на мене точки. Опа. Четвърти стак. По принцип, чао престите на експлозия могат да стоят на едно място и да пуснат дисперс. Дал газ 5 секунди. И да си я махнат. Иври, сега ще го грипна, добре ти видя. Те, дали ще седиш на едно място или... Не бе, не съм мърдайте. Мърдайте. Имам... ето пък точно така ще го писам това. Не съм бил. Ох, мале, ще ръвна. Няма на кухни. Как да е, няма да пък. Обединете ги. Те да ми пише, не хе. Движение, много пъти, движение, много пъти. Много сме стакнати. Много са стакнати, има и Балга също ще умре, може ми някакво. Айс дисак. Бац, се бомбата с дисак. Good job, Alex. Thank you. Не ти бе. Четвърти стак. На пупинка е. Излизай бързо, имаш 5 секунди до Балга. Не влизай. Ресто, що се местиш, човек? Експозия. Мърдете. Дарешто се премести аз. Да, ние бяхме на него. Ма, са плесница ми лесна това. Малко това от тези хора. Маля, как ни умряхме. Пазете се от сенсрея. О, фа, бе. Е. Миш бос хора, толкова съм бос. Може ли и нервейт на лудия при хора? Да. Дидо, виж къде е, Дидо. Аз ще дам на кол. Мога сколва се. Мога, ама... Но и като не ги обединявате, малко филм ми е. Еми... Да обвинявате, това е само финиш бъс. Моджо! Нямам грип, Гева. Трети стак, втори стак е след следи. Боса, умира. Дъфо. Не имаш Лонда. Лонда. Хоч Лонда е супер. Мърчен, какво ти трябваше повече? Дъфо или Лонда? За колкото го има? Какво? Още ми скаш ти 9 год, бе, аз съм беден, бе. Аз съм беден студент, те не знаят си кой си беден студент. Днеска съм само на пайер, сега го казвам за студентски газ. Тихо. Гаден като отида с детски град и вади пари. Аааа, вече не лайфваме, нали така? Кол викаш? Все пак е дракон. Брикнахме кърса преди един месец на Вараса. Абе, на кой е това иди, бе? Кой на принес райда? Дидо. Между другото? Дидо, всека вечер ще прави. Между другото, да. Всяка вечер, да. Няма го правя, много трудно ми е да давам на стопка. Ма то целта е ти да създадеш групата, после си дай рейтлидър на мечка, ако искаш. Не. Тук ако паднат и гащите и бутушките и... Всичко... First time. Няма. Ама нещо много коментирате и това не ми харесва. Добре, че пеше бисквитата преди малко, бях на 3K. Абе, Телен, трябва да... Не, затова мисля, че трябва да дадеш 5K голд. Дам, един курка за сни. Просто на ме ще ви това разказвам за това, да се го тук. Чакаме Кроу. Ще изчакаме Педа да дойде. И ще почне със свестър. Дидо, сега ще кажа кога ме дадеш, защото... Чуваш? Не, ти дам нещо. Ще ме дадеш. Не, ще ме дадеш, защото... Ще
Служите на пупинка нещо различно от звездичката, още от сега. Ползвам на пупинка и така ви съветвам да... Това е много ползвам. Съветвам ви да почнете да се гледате в краката самички, без да ви се казва от телен или от който и да е. Като цяло може просто и да гледате пупинка, защото той си... си гледа маля дълготата. Но... Виждали професора, той ги гледа по-поре. Мисля, че е излишно да мърдаме постоянно за маля бълго, дори да ринем в мелето. Правим GPS лоз, доста голям GPS лоз. Не е много голям ден, но все пак е някакъв мувмент. Някакъв мувмент е излишно. Хило се, наистина. Те имаме 2 хевара в мелето. Тъй, че... Тук едините баш. И никой няма ви казва, който го удари маля бълго е педал. То ще дай... Дан... Дай асистент, да даде Марк на пупинка, на Фатби и на... Не, без кого се връщаме на ляс. Някой надеса. Може ли да сложи джин? Пак няма маля бълна на нас. Дайте на репорта, да, репорта, който ни ще. Група 4, група 3 е лата от ляво. Не знам. Мое ляво е лата. Групата, ако се напълнем нещо да сполувам. Моджо, you can come to my left to hear me now. Ама ми съм бъфла. Or just stay there. То ще дай на спорта. А я фуре бъф дайте. Че ми трябва мечка бъф, приз бъф. Синдър бъф. Thanks, guys. Гледайте да държите рейндж и след първия пържен няма да стакваме. Директно пускаме бос, без да има пържен блядь. Бос, приемаме да не умираме. Това не казва за маля бъл, или? Ме, казва е, тръгна да си добре, нека да ланса си. До, цяла по... Просто мелета да свикнат да си гидат самички, защото... По-насам Айвари. Вижте! Да, ама няма да сте точно един до дука, ще сте... Ние ще влезем малко навътре. Айвари, ти си от десно. Мисъл, мале, нищо не чувам, човек. Телен, между другото, е... като някой като умре, като го ресат, ми спамиш, че няма бъв. Да. Нати, ти си поставя музика, как да не чуваш? Не, тя музиката си върви. Да, е точно. Тя не ми пети. А, просто като е на мелеца, ще казва, маля бъл мелети, тогава се местете. Ето. Ако не кача маля бъл мелее, може седите на крака и даже препоръчително седите на крака. Припотваме хора. Бъдва с началото и пътваме с това на колко мога. И моля да обръкате на спорите. 5, 4, 3, 2, 1. Ти почвам с бота, аз не разбрах. Да, да, винаги ти почваш, ти питаш. Ти правиш 10k DPS, аз няма и 2 да направя. Миналия път е направил 8, те 8k DPS са направил. Може ли бъдва? Бъдва, бъдва. Пришант, може ли да станеш малко по-право? Ей, са. Мало бъл мелее. А, не, защо това? Може трябва да отиде в мелет. Мало бъл мелее, мисля, че да, мелет трябва да е. Да. Мелее, мелее. Не, бе. Ребъл, дари ме, мали бъл. Си не искаш топ. Не, стой. Нашето. Мало бъл, меренч, мосли. Ба, на репорта. На репорта. Де тот? Мало бъл, меле тя да. Дай друг път, айде. Да. Дадох. Аз излизам. Преста, брат. Мало бъл меле. Какво? Мало бъл меле. Гост? Лил, дай ми сакрафайс. Благодаря. Това е на шадъл. Рейдж. А, махай се! Падвим редми. Мало бъл рейдж на репорт. Кой е на Shadow Warrior? Благодаря за... Кой е Shadow Warrior, наистина? Пенса прежам? Мало бъл... Моджо?
Не, отзад е ренче, ренче. Лето някой, лето някой. Пробвам, бе, отка. А, гост, дай ма на тайт. Нормалебъл, ренч, отзад е на гост и репорт там, бе. Пънчен брайт са 3 секунди. Кул даун и пригответ. Аура мастери. И малебъл, намаля ми се, че. Агнесно. Не стаквайте за следващото. Ако има 2 спори в Мелето, нато да излезе да отиде Африка. Малобо, Меле ми се, че вече му казвам. На Рейн. Не, Рейн. А, всичко не стаквайте, не стаквайте. Малобо, Рейн ще трябва да е. Меле, Меле. Don't stack. Don't stack, може би, don't stack. Скоро DPS. Малобъл, хил, най-бъре. Малобъл, на меле вече трябва да е това. Да. Е, нереално боса да ми парира ударите. Иди и лагне. Добре, малобъл, хилите ме яко, че са 3 хилера. Стаквайте, не стаквайте какво. Нати, дай стакваш 5, ако имаш. Аз казах, че един няма да остане до края на грид. Малобъл рейндж, мисля, че е на мене, да. А, рейс, а сумаш? Не, дайте салвейшън, дайте салвейшън. Дайте салвейшън на мъртвите, бъл. Малобъл меле, малобъл меле. Не, не. Ма хубай. Искам и нервет от некои. Не бал газ, брат. Да, да знам, ама ми пере по много демидж вече. Дайте сак с пен спрешън. Пен спрешън. 13 секунди до пен спрешън, Телен. Добре, малко ресто, да ми боса, ако нямаш так. 8 секунди. Хюрест. Умря. Добре, харес. 3 секунди. 2. Не, чак, мадам. Умря. Ма ти е бутуш, не. Пада за майка, Сара. Поведене. Вика, так ти е. Между другото, да ти ги на мен някакъв вага на ти люди. За паладинца. Да, да. Е, не мога да хиас нещо. Вижте какво написа! Вижте ми веко от вас! Е, да, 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 да. Вижте, беше много малко. Не е много дия. Телен, големите кулдауни бяха, които са много малки бяха. Влизаме за евент. Като са... Добре, ще пусна Heroic Marketа на отканцел и ще слезем долу. Абе, вече репера на гилдията неограничено ли е направен? Клад? Да, бе. Не мисля. Аз съм току-що репера на гилдията 70 голд. Я пусна един джизо. Бързо. Мъртвам се за пари реперно. Тук има един паяк, не знаем защо насочен към нас и те усърно към мен. Мата ли го прави? Някой минава ти през вратата. И те ги минават, че стреш на сърната ли? Не мога ги поема всичките, бати. Трябва и аз да влезна вътре. Това имаме хлебарки, то големи. Не, аз... Майстол един не може да се разбърт майстол. Това в момента ми разправи случай някакъв си лежи на да готи играе на лаптопа и само гледа на монитора, като мина една голяма хлебарка. Йеу! Кофти си. Ехе! А ти топ? Нати! Да не ги пуваш. Малко. Аз не ги пувам. А, хора умирам. Сидиш близо за това. Мърчам бързо хилме. За вторито мреш на този рейд. Аз съм преди боса си виках. Затова и те не съм умирал никъде един път. И за кинка. Маля, между време аз се умирал тук, бе. Я мрак, че малък.
въобще не е умирала и скочи от тръбът. Да, бе, аз така си викам, това си кефа не съм умирал. Това не трябва да го спомена. Не съм викал, но си го мислех. Я, този лунт, той е малко юзер, да, ама не че каже юзер, бе. А Мърчан питат нещо в чата, в гил чата. Има ли им нещо на испанците? Да. Определено. Кажи му какво му има на испанците. Примотора, трябва да се мисля. Мърчан, колко пъти мислиш, че си умрял днеска? Един макс. И то от траша. Това, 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 сек. Имаме хардкор. What? Едно си приятел. Поне в нещо да вода класацията. Ай, Мърчан, толкова написа в гейча. Превод. Си, то да... О, не, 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 това... Хай. Това е лева испански. Здравейте. Абе, някой да има аметрин, много ще съм му благодарен. Подкаст ме ям, ям. Ей, профекален. Е, ями линк ми да ви да купим. Нещо на ти. Чакаме само да ви, чакаме само пак да дойде и почнем. Мерси, Тоше. Дали не се съречен ти да го вземе трябва? Той вече е свикнал. Ще направим като минали път хора. Пушвам директно фаза, без такова безсмисно мърдане, даже средство дръжбоса горбо. След като стай локтите е тук, просто го дръж до масата, за да може да продължаваме с GPS-а на боса. Милета, милета, не стаквайте, искам да пушвате GPS-а на боса нон-стоп. Дори зеленото да дойде по-държ. Милета, купи са GPS. Окей. Нали трябва да държат от телен? Разпочителен, дръжи го за бомбите, но просто го дръжи около масата и милета няма да стакват. Просто яко GPS по бъдна. И си чакат си зеленото, за да дойде пред тях. Това е. Ево. Оле, оле. Малко пропуснах бомбите. Абе, Хиори се е вълва. Да, не дей си стаквайте. Окей. Хиори се, браво на вас. Знаете ли, че аз съм бил голям ретард и фестер, май съм го танкил на Boot Presence. Значи... Респект! Познаваме те, Тоже, познаваме те. Топ! Не знам. Аз ще я ги, аз не знам. Човек се построява таймера на пейнта пред. Имах чувството, че всеки път става се по-трудно за филма. Топ по принцип не си е така. Абе, бъде да съм бил. Фокус, фокус, фокус. Не, ти на бут ще го изгубиш веднага, няма как. Да, да. Не го бях правил да устроявам таймера на комодан. Защото ти не го пускаш. Кое е пейнта преш? Да. Слушай, имаш маги, нали? Кажи, че имаш. Не, нямам, what the fuck. Диспел бързо, диспел бързо. Диспетелен. Как нямаш ли? Некой компетентен да ти вече. Бреде, това очи да е. Бате, какво с клуба гнаве, човек. Мрази си живота. Беш добро време да научим ресто да ябло и да... Аз мога между другото. Аз съм десетка всеки път по прака само. Е, значи, че е точно. Да, почва дори път. Може ти да си ябва и ти нещо. Да, не казах се, какво е? Може да се да носиш. Не, там отсках денчо. Това е, защото дал хистерия баш на пула и... Мелет, е, защо преди сега на масата и бийте боса? Не се стакват на тази маса. Хора, бъфнете работа, ако не сте. Към масата. Бъфното. Си има мали боли, майте. Това е стакна сега. Ще ни бутна. Сега ти се остава газово бутна, бе. 5, 4, 3, 2, 1. Без. Джокинг ще има. Не бъдам, бърни. О, но. Не бъдам, бърни. Малебо? Малебо, рам, рам, рам. Да, бъдам. Чима? Чима Малибол? Малибол? Не, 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 не! Нас бомби си 3 секунди.
Като котка съм. Той е като птица. Снимавайте, че грипва. Аз имам мали по 5 секунди. Най-любаво. Таймера подрани. Дръпни го към стената за толкинга. И после като отпусти толкинга, дръпаш към масата. Я дай ти нервейта и съм мърчант. Аз па е нервейта другото, салватион. Гот, я дай маратай. Тинкс. Малебоу. А, узанесо. Сори, а мое фалто. Пагаме, да. Оооо, шит. Репер. Риспи и лопата. А така. Рекъв, Али. Да, помоги. Ой, ой, ой. Я летим. Ама, този кът каста е, what the fuck? Не, аз може да не стакате при мене, няма яда. Няма яда, бе. Репорт, ресни един от мейзи. Слово, то ще е ран. Бягайте, бягайте, бягайте. Ама си ми давате хопе. Ей, на мене ми дадете как... Това не беше словното, затова ти да... Няма значение, бе, аз ще го отръзна. Но е точно така като котка, те настигна. Не, аз нито не бих позвал. Спрете да тя са по бъд. Да, спрете на бите. Какво ме ли? Чакай, чакай, не се пътя, е лозо, аз само ще ти стакна, ако ме не здрей. Малебол, газбомби. Ай, той пета ме напасив през цялото време, ле, Джижи. Мотон пет. Стъкнете, стъкнете, стъкнете. Добре, добре. Той ще умре от съд моя кърп, Шан. Много хора са мъртви, цяла четвърта група. 8 души, има ли рестове? Рестове, мейт. Между времено, Зенат Лузи, а. Отец са. Иди, леми. Пасата наложи да стаква, да тампаш. Ребъфнете мейджовете. Стига мърдал, стига мърдал. Дайте хиро. Бълър, ходи с мъжни. Кой да ресна на такова? Не сме се така. Ресни... Малебо, малебо. А малебо няма да дари, добре ще ма дари, едно. Дарима мене. Приготи се за таунт, пас, таунт, таунт. Ще дари, бе. Къс. Бъгрейте. Мув, нига. Бомба таунт. Да взегам ли аз? Телен. Добре, следете ми го. Следете ми го. Не го таунт сте повече. Аз бомби, Телен. Няма, ама се поблизо... Бомба още един таунт има. Бомба таунт. Хил бомба, хил. Хил бомба. Е, добра. Рип да дрим. Баха. Таунт фолт. Абе има. Покъсно. Аз съм бед стак със швеп, нали? Да, рест. Аз, това е май фолт, гайз. Не мога таунт, много мисли да там. Това е май фолт, гайз. Не словно зелено този. Дай ви. Мечка, ако на това ще не му даде да е ябо, дай на мен съм ябо. Не бе, дай рест да си ябо, бе. Да, да. Нека рест да си ябо. Защото този бък е тъмък и стрема му дам. Пък този бък е досаден, наистина. Не се релей се, че ще видигне. Антина. Анкър. Как е цялото име на този... на този спел? Може ли някой да ми каже да ме видим? Кой спел? Анкър. Реинкарнейшън ли какво? Да. Реинкарнейшън, пък му викате Анг? Защото за това... Просто реагента, дето трябва за реинкарнейшън е Анг. Да, крак, благодаря.
Еми дайте ли... Мона прокала, но не да. Колко ти е виновен? Люди, за кой ще ти писа? Кой си това? Ние още мога да направим целта. А, да, да, може да не. Не е проблема, но става просто лед. Два часа лотна, знаеш. А, да. Аз не мога разбереш, защото като ползвам спел, в момент в който пълняме боса и директно после ми бъгва и нямам спелове на работа. Не знам, не знам, някой аддон, брат. Отидеш без спелове, като им валят до... Нямам аддон, да кажеш го и чакаш. В момента така не става, не знам. И на мен. Чао, как се го знам става, ама нека ресто е такова, защото може да няма проблем. Да, аз като хем да пека малко пало. И там на хистерия му му хвърлям за чайци сме на гира обаче за прочи агро. Агро фласка. Не, просто слагам бек за хит, брат, и качам агро тиви, защото не мислям нищо. А какво ти хит? Не бе хит, хит. Хит ми. What? Тошко, що с тия вътуше? Кои? Няш ги на херой, гле? Брат, това е РСД 5 херой, като кай ги имам. За които са тия, а не тия отвали? Е, тия отвали са с експартайс, не ми трябва. На дебка танка не ти трябва експартайс, общо взето. Трябваш тази. Тошко, е въпрос. Живал експартайс, обаче се не трябва. Да, каза е. Такова, в макрото, което ми е за такова... кажа го, за Defensive Stance, като шилда с еднакво име, сега кой ще учим някой? Поймаш ли идея? Това е ти е в инвентара, друга го махнеш. Ети, двата са. Ще, на рандом ще трябва го махнеш. Верно ли? Нали не аз имах от този оръжията. Служи го в банката. Добре, да. Не бе, whatever просто. Продай го на джиз за кус. А, да бе. Пара продавам неща. Пара. Като точно да споделя лепана. Значи сега им детот на мене, на телен. Ай, знам кой си ми. Радвам се. Зажал. Left on Azeroth. Това само на херой ще съм го танкил. Ела до маста. Добре, бе. Лекси. Мистер танкил съм професора на херой. Рано е изпи, рано. Да, не си изпи веднага. Че, след това ще ти дам... Е, той има за солт, вече. Към маста ли отиваме или? Да, раз за солт, маста. Ресто, направо ще ти дам сега хистерия, да знаеш. Рейнджове, това ти е по към маста. По към маста? Прогутете за маля бъл. Ръде, стой ги газ бомбите. Дейбе и тъпи е бъга в тайма регия. Мале го. Аз съм 3 летар, игнорми. Верно ли литнат бомби? Да бе, мислиш, че няма ударът. Няма мед дълго снак. За пленица, братец. Тощо. Ресо, да съм истина по към центъра. Мале е то, поставиш на там. Заби ми. Чакайте, газва ми ще има. Виги стая тук, а така. Лил? Бърде си има газва... Оф, влага. Защо минаваш през бомбите? Кой, аз ли? Еде. Да, с боса. Защото ми забива в момента. Искам на 10 стейт. Майко, ако може арест. Няма бре. Ама е бака, арест. Хилвам.
А имате ли нерве? Да, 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 да. Не ме хващате, вас не трябва да хващате по принцип. Не бе, добре, ама сега го мръзна. Малебо? Пошваме ли го? Не, не, чакайте, спрете демжа, спрете демжа. Окей. Сега газваме те тук близо до масичката. Ти си локвите задължително. 10 секунди я гайскам кого? Локвите са тук. Защо дават и някакъв гейт на моджо върху? 6-4 хилара сме. О, оле, остана! Селекти таргет! Би, я си бей по лапос. Хай го се назвиш. Добре. Чакайте го и ти гела. Пошвайте хора. Не, не му сме. Аро, за тия газ бомби ми заби и не може да се измъкна на време. Като цяло. Модул. То като цяло мене ме хвана, да не знам баш така ви хвана. Но само те видях, че летиш. А, окей, там. Как джинс. Ребафете, Нейджа, дръпнете боса по към стената, плиз. Да бе, да, чакай, правих армия просто, за да не ме убие. А, Пола? Бомба ти че станата. Пола? Да, бъдва се смоля. Пола? Има. А, добре. Добре, бомба, приготви се за таунт. Бомба, таунт. Гол. Лесно, не толкова да реши, бе. До стената, поли. Добре, а рейнджовете, стъкнете по-добре. А, че там... Нека, тук грама е физлич. Мачо. Тук локвите бият и дефичи. Финиш, бос. Мърде, бос. Мърде, бос. Стига. Колко така направи, бос? Ще сме газбомби, да ги стеш тук. Няма да ще имаме. Да. Джар. Яко. Джар тайм. И най-желаната марка. Да, да. Елен. Айте, вали. Най-юзъс марката. Едвард? Той като ги... аз така като минавам през бомби, мене ме хваща. Не знам дали знаеш, ама... Там ли те ще ни хване, ако минем? Е, да бе, аз така го правя сега съда за последния момент. Точно като ги оставя, минавам през боса и за бит максимално без пари и тем по-добре. Просто да си на макс, нали, ренжи зад боса. Хубаво. Писал, ако имаш по-добър начин, ще го правя, ама. Там като сега ми изъби и не го намести хубаво ден, но... Тя ще оля реко се добери. Алекс? Кой? Какво? Го? Какво? Тръгвай. Аааа... Козачка. Пойдете, Пола. Абе, вие навали, трябва, че къде си дехте, бе? Не ми остана. Друго не остана. Абе, много бързо. Ти си половина, аз не знам какво става. Де си половина, мале... Ще почерпя по една фласка всичките после. Ти се отдеш, али бе? Да, право си, да. Нямам пари за моите. Катя, чакай, мой там. Ретрепал един и имам коле бъката. Коле бъката. Ми не знам, това не добре ли знам коле? Да, знаеш, да бе да, попи, ако си с 26 експартайс, има някои хора, които го предпочитат, се ползват тези ръкавици от бих. Сериозно ли то един ретрепал един няма да роне за това? И двата ретрепал един ли го имате? Да. Мисля, че... Това е бит за ретрепал 1.
Алекс, затова викаше на него и кровара да ще те идвам. Да, бе. И двамата за мете, добре? Да. Нямам на кой друг да го дам, освен на паладините тече. Глянал се. Не. Давай рола ги. Мисля, аз тия ще ги роли. Аз като цел не ме бълнува. Ако има кой да ги роли. Алекс, дай му ги те, дете ги дараха. Още някой? То май ще стане. Аз ще му ги дам, спокойно. Да. Аз имам фростбендера, ресто вземи останалите. Еми тот на ресто дайте. Ако ми забива, мой хантер се взема, нали? Не, няма да. Синдра Херояк ли чух? Не, да. Ай, пък да не. И аз го чух това. Шигаджи. Мога направим един трай, като на ръсата да видиш, че е невъзможно. Дайте да си подавя стрика, такова пък... ...Ръсахеройка. Отрохме едно време Ръсахеройка, още преди... Да, той е... Абе, ама това си беше целен ден, а пък това сега, тако имаме един час още. Нека да си ги бутнем бушки. Не, не ги бутай така така. Добре, аз маше е лесно обаче, защото вече се направям. По принцип... Добре, то си. Каза по Рой Пиес, по замъща. Много рам дърпа Дискорда и по принцип се почва да запива. Брат, имам 16 гигабайта рам. Само ломи забива, разбираш. Компютъра си ми работи като стрела. Мога алтабам на всяка е. Да, бе, защото на мен на лаптопа... Ето, чупи какво се трепуваш. Алтабваш. Просто смени всичко на Very Low. Това за някой бъдеш Assassination Rogue или Retropagion. What? Чай, Лил няма... Лил има ли го? Има го. Чихо го има. Отдавна, да. О, дай го така. Чакай. Roll. За фегал котка мога ли? Вау. Ама Assassination е тя и ще е много добре. Има съм съм full cup. Кача някакъв Rogue е ако мине Assassination, че е твърде. Ти къде? Да, ако тук ти шокира за тук, дали тя няма... Ти къде? Ета бе! О боже! Ета! Още някакви маркета. Да. Warrior, the useless маркета. Давай ги за 5 гол. Давай ги на вендора и дай за фласки. Там ще ги робваш добре. Хиш бе! Това значи това, значи мога да робвам маркета за 5 гол да продам, така? Да. Ооо, 10 гол, дай ми ги. Фак. На арест спечели едната, другата е на репорт. Това ще събирам само още един спектр. А някаква гавра с тия марка, разбирате. Пойде там, на сега ли да дам фейк? Да, не, аз ще ги дам. Не, на мен арестим. Уволниха ма като злот холдър. Заради Жоро. Дали Крис? Да, да. Заради Жоро? Това, холи паладините трябва ли ви? Би се запалил. Дай го на кръвовага. Направо му да. Ако го има, некога поможе да си го сполуш. Къде си е кръвовара? А, така. Синдор, Фатби, може да минете хил. Аз игра без лаз. Ей, така. И аз мъж другото. Добре. А, този гей. Хим, what? Здравей! Капитане, какво правиш тук? Жесте, жесте! Оф! Предния път на стека на групата така порахна мопката от тук и просто... О, вчера това се случи, да. На другите? Да. На Валитрия? Не, някакво бит си тук близо. Найс! Любимото ми име на Дагър, честно. Рип спредър. Рип спредър. О, това за Андият колко върви да го рис. Кокал ли? Ще вукнем.
Давай, Цецо, това е бизнесът. Еви, Рони, какво става? Цецо, не те чува, да. Пупинка е шиф, ако му минете танкове. Тайгър Асинейшън. Ей, да, да го накрепа. Крепа там. Чакай, аз съм го паднал. Да, спрям интернета. Слушай, ако можеш да махнеш марките на репорти на Пупинка и да сложиш марките на палец. Крис? Сега това нормално ли го правим? Не, не, Хероик, не на Хероик. Че? Ако на Крол, ако Крол ще го продава това на вендора, пусни го там на успех, да я знам да някой може... Добре, пускай го на успех. Аз не знам за кой друг става, ама... Значи, примерно Лил може да искат Кюб спек, да я знам. Не, не, това е да, добре. Давай, значи, че пранки Хероик като миналото ID. Да, дай се остал на репорт, Мерсан дай се... Чакай тебе хора. Дай се остал на Едвард. Ей, момент, ще разлях лютеницата. Това, как развиваш лютеницата? Това го казваш толкова често, че е много притеснително, разбираш ли? Пак ли го преди с лютеницата? Не. Хора, правим като миналото ID, убиваме първите две абота и на второто спираме DPS-а, за да може да убием Fire Mage. Кой ще са ми първи Fire Aura? Кога на ти? Че се случва се обърка за етом? Ми е на ора и директно, според мен как се винаги така. Значи си това е раура. А, ще ме питам къде ще пръснем, в смисъл падли, къде да стана точно? Ами, се стани пред Валитре горе, то не е точно на главата, но тук къде сме предани, като цяло сме пред Валитре през по-голямата част от времето. Значи как съм готов, знаеш? Ем, примерно тук в дясно не паща на Едуард. Или кой беше танк? Не, Пупинка не плаща, но е такъв дясно кой. Аз съм сложил малки на всички. Те ще се приближат към нас, няма проблем. Абе, аз съм от дясно, нали така? Не, има един танк от дясно, от тези от дясно. Те ще Пупинка и чиха за всичко сляво. Предвидем телен от дясно. Отзад трябва да бъде никой да не ходи. Няма. Бърз към първото або хард. Спирате да биете адове, мадове и бърз тялото. Тя ги събираме и купина по-бързо. Ти си залога. Оле! Абото отзад. А, некога го взема, аз съм от друга страна. Колко са або? Колко са або? Първото зомби излиза. Помогнете зомби, помогнете зомби, хора. Довете абото. Ало, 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 минуто. И Fire Mage горе в ляво. Пропусете се за Aura Mastery. Aura Mastery. Скринс, като... Лилзни Fire Aura. Умнете се с зомби. Сега аз съм го за да не убие хилър. Гейте да не убие, да не умре до валите. Ей, има супресори тук от десно. Да, да. Добре, супресори тук от десно. Або, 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 прегответе се за Fire Mage, хора. А, зомби от дясно. Воу, воу, на тъбъка. Трети дипиеса на абот, трети дипиеса на абот. Окей. Прегответе се за Fire Mage. Можехме да обръснем се. Нищо, нека да го убием ли, има време. Къде? Горе. Много е далеч, много е далеч. Пред битието в Лодос. О, той ще умре ня... Ще се пръсна от дотовете. Абе, ако... Ще се умря. Видите, червите хора. А, лайпа червите. Резко помогнете с зомбите от дясно. Зомбите бие лъпист. Той ма уби и мене. Няма хилъгът по това. А, да, кой е на обратно? Аз се бягам от Лира Кърл. Ребъснете. Има още черви и жива. Або, репентам с нещо, сете. Вземете го, не го бих. Аз ще го поемат, ще го взема, ще го взема. Само да... Значи, вземи Fire Aura. Значи, давай. Ей, кой го дари, бе? Някой го дари с Judgment, някой му дари с Judgment. Някой друг да му набие... Няма да се счита, аз да им бие гост. Я дайте ребъв на локче. Fire Mage, Fire Mage горе в дясно. Значи, готово. Добре, представите.
приоритет за още на Або. Зомбита, помагайте зомбите. Зомби горят гас. Слънете ба? Слънете са. Або в ляво, Або в ляво. Се. Добре, идеално. Дагай сега. Ууу, това зомби към мен идва. Това е Аболково бълно с 10 секунди ще му ползвам на репенсите. Еее, ще му ползвам. Пригответе за фаермейджа, люд за ми фаер аура. Ще видите купенка, яко. Фаермейджа, ляво, фокус фаермейджа. Аура му се ли? А, ти нямаш да бях. Ти умирял, бре. Або може да му набиете те цей добро. Пригответе за още едно, пригответе за още едно. Помните зомбито, такът са. Суппресори. Помните зомбито, аз така. Пригответе за още едно, або всеки момент. Да, още едно, право, да бити му чакал. Дайте Angel и Буда. Дайте Бълла, дайте Бълла, Бълла. Хилвайте босса, хилвайте босса. Хилвайте босса, хилвайте босса. Аз ще му дам, аз ще му дам. Добре, ви го репетваме. Не бе, някой дайте момчета. Да, до пенса прешам на Валитрия. Фармейджа, фармейджа, фокус фармейджа. Дали, пенса прешам. Изи, GG. Браво. Good job, guys. Good job. Да, помните, че имаме квест. Да правим. Уу, другия бек. Унк, бракер. Пак няма клон. Ей, стопката може ли да носи два дагера? Не. Кой? Фотката. Може, да. Не. Може, може. А, може, да, ама ти е юсет. Да, юсет. Два диджера, дърга котката. Дайте на прокурите с този. Това са ти дава там много атак, фаверин, казвам. Това от Лич Кинга ли? Аз къде си? Да бе, ама гей са. Трябва ли им? Котката не може. Но видим, взимай го. Окей. Котката не може да фане стафа и затова бие слаби. По котката може да фане дагерите, всеки дагер ще нам, а пъй ще бие много. А, да, ти да си я направя. Кол скоро фист уепън. Да. Ще си зарепина от дагера, на лапата дагер с тексо и... Ебе, нали има едни мечешки лапи такива? Абе, това са за мен. Ти, стоп тем! Абе, шо, никой в сервера не играе такъв. Ем хап смичам. Бе, бе, играе си, утре не се не задържи на трима, ако има. Значи, единия е хап на шаман, просто кемпи да стане сряда да иде на волата на B20 KD200 да спръгне, разбираш. Наистина, веднъж как му садна това направо. Е, това е мод. Аз това го познавам. Ама, има ли... Дай група, дай група от тири. А, да. Сарай, сарай. Е, ти я приключи. Глоба. Ще има наказание, Дидо. Кое? Даш таки. Бой ставка. Робик, бе. Как така ще ровно от 15, бе? Това е Робик. Никой не прави. Абе, тръгна се. Абе, тръгна се. Мале, тя се е баси. Това е това, че за... За ядъфа. Абе, горе ви сте рязко, наистина, бе. Много добре. Бързо. При натурката, то е DPS. Нов рекорд правим. Кейшън. Наистина, това не ще... Чакай, некому се не казвам. Абе, ако успеем да направим и следето за един ден... Трай. Утре, какво ще правим? Тата, че кръл едно нещо каза и така лайпнахме. Ама беше тъп лайп, не са брои според мен и стриваме го от съзнанието си, точка. Не, не. А, такъв крип... За това не знам, ама на траша лайпа ще го помна дълго време. А, на траша може. Най-често... Най-често ще е да обвиним точка за лайп. Е, да? Я така не съм, между другото. Ние вече го виним, на смислата от това. Ние вече го виним. Той си го знае. Да, това е едно като лайпнем на уникция да ни виним телен. Да, там е ясно кой. Лайпнем е. Едно го правим всяка седмица.
Мейнера на Униксия. Ти може да ни лайпваш някак седмица на Униксия, ама аз хвост точка на Униксия, така че... Не се леко, ти не искаш да кой ще сме на Униксия, даже ми викаш мейн. Купо спитанквам Униксия всяка седмица, не знам за какво говориш. Един ама път... не с мене. Да, един път теле няма да на Униксия и падна Униксия. Това няма хитър спустрата да едиш на Униксия, така. Така. Айде да направим един... евент. Кога да спам игла, откъде един муф? Половите драконите. Мове, сиро на... Я тръгнах. Трябва да бите, тия двамата са се да сляза за драконите. Това е умра, човек да е. Дайте нормално преди да бъдете хора. Оле, оле, да, да. Е, тия са на хемек ли са, бе? Не, ама бъдна доска на хър. О, мога. А, бро. Не мога, не мога. Last second save. А, то как ще пъргам сигурно? Да, викнем и другия дракон, тук да ги бием и това. Не, не, не. Аз викам давете, ман. Да, да направим по-бързо да имаме време за лишкинг. Не ли трябва време за... ...ланшот направо лишко? Та бе, много ясно. И за утра става всичко друго. Улдвак, по-стане. Аз видиш как дефайлаш е... Здравейста! Да, мърш другите. Не сте свободни за утре, мърш другите, ако направим си. Да, но кога има ръст херой да снимаш, няма. Ръст херой. И тогата. Улдвак. Също. Тогата. Те е страхотно, ако всички от мейн групата успеят толпът да дойдат на... Междувременно, да. ...на тогата, за да може да се вземат тринкетите на хората. А, хил, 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 бърчам, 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 ами да, ние имаме идея с Тошко, ще ви... Мене работи вече. Идея с нас и Дедуната, танкът и ще... Тогата, Алекс, не е тези Дедуна. И какво още веднъж ми кажеш така? Хора, но днес ще нехахте и... Ще адвеш чимбери. Мисля, че трябва да прожиш така до утре тогато и ръсето. Чакай, и улага. Да се тресне си, ако днес се стен да бутим, че да утре ще стане само ръса и нека може да направим няколко трая хероик, да видим какво представлява ръса хероик и да видим докъде може да стигнем. Има фиор. Да, според. Дайте да го убиете. Поблезнем в шадъл, аз съм доволен. Абе, тази пушка, колко пари върви нахът? Вече да направим разнотайсът час трайлове и тогата с това, това 30 минути на рейд тогата. Абе, ако си тук по средата, като вратата се затваря да леш, ма затисне. Не, няма да се такова спокойно. Пробай. Няма да умреш. Но ще станеш отвънка. Няма е, възрастваме. Ти беше 50-50. Избираш ти коя страна да идти. Виж ти си хваски едно друго. Ребъв на Кингс ми трябва да... Някак си имам точно 800 голд. Точно 800 голд. Мото, can you hear me on my voice, bro? Мото, are you here? Okay. Just, so if Tomb happens to be on me, so I can tell you where to go. Там ready check за буфове, ту яхто руба, пуйте хвастите с инспективи, махнете кони аурата, плиз. Кон аурата. Я, я. He mean the tomb, tombs in third phase. Ще да мога знаете за Retribution, впрочем. Имам... Soulstone, на кой го дам или... Дай Soulstone на репорт да паса. Ей, нуп, дръж. Ще я дона да не насмете, не ще маха всички марки. Него. Вземе да не дава марки на томбове, ще стане прекрасно. Дидо, махни асистите на всички, включително на мен. Да, най-добре ги махни. Бързо, бързо! И най-скоро не имаш, бързо, бързо! Махни и моя. Защото марките ги бъгва. Дайте пувайте, корът, че вече не съм парти лидер, не мога да ви дам пул. Няма. Комунизма се завърна. Това си кой ще липа. Значи всички скачайте от тяра. И да почва акция, респект. Ако можеш, е. Припот. Тоест пак припот на синдра, Мале...
Ау, ей! Пари няма. Не смееш. Имате фротки къс. Не смееш. Добре. Клирчат. Тринк прогатет. О, аз изключиха да, нали? Да. А той от него ми забива всъщност. И на мен ми забива. И на мен ми забива между ръце сега. А не ми забива да не си така. Не пак Тошко е виновен. Да, да, заед дядо на Тошко е според мен. Да, да, да. Но той ми пише, нещо ми забива в този момент. GPS-а е crazy. Crazy? So crazy, right? 63%. Това е защото много добри. Ти сте? Скоро. Не виждам демидж на тумбовете, тъй че правите. Фат би дай и нервите по вара. Спарете средния, спарете леви. И левите са предни. Спарете средния, пада. Средния пада, да. Няма е, всичко е калкулейте, бе. Ама, добре. Само, че не е моята кръв, която пада. Бати къвто лаг, бе. От ваксината е точно. Ви човек, аз тъкам на 200 000, аз му сходам кодалните даже. Точно, ти си тъка главата, окладатурата и си готов. Абе, това беше толкова лесно да стъкаш на списъл. Летринг, летринг. Пак ли на блистеринг? Хресо, дай нервейт на палец. Нати, дай фрида на талент, плиз, като жалезни е бос. Да, сега, сори. Супер, супер, няма значение. Просто не си губиш DPS сега. Ми да, унищожихме направо. Нещо на DPS. Тумбове, хата, хелп. Лево. О, се близо един друг. Мани, не. Добре. Респо, ресни Узия, крит. Сега ще ви ресни Том, няма как. Синдор, ресни са. Да. Пете сте ви. Пете. Издесния, защото е издесния. Издесния. Айде, тук беше. Сега ще ресни Узия. Сега ще ресни Узия. Респо, ресни фаст. Фаст. Аз да ресна ли Узия? Узия ресни, да. Бова? Дайте бъдот. Чакайте Луди. За първите. Слушайте DPS сега. На Лил Пип, лета махнете се от Лил Пип. Push it, baby. Пейте тумба на Лил. Напредите втория на глава. Втория е на... На може. Може да го хит. Може да го хит. Хит. Good. Има блистеринг сега, ще има блистеринг сега, бийте тумба на армаджа. Е, тъпят таймер на това блистеринг, брат. Бомба, глава бомба. Получиш 4 от 5. Бомба. Бретна ли го? Не, пейте. Дайте някакъв дистак. Трябва да изчистим и ще умрем. Дебил, мелетта. Вен се преса на дедун, Лудия. Вен се преса на дедун. На дедуна. Крити се за тумба, четете стакове. Следващ е Африка. Мърчант, агро. Следващ е тумба Африка, мърчант, че си агро, той се увеща на мърчант. Чиф Африка, Африка. Чиф Африка. Тумба са. Кютър е. Някой ще ама да метне някой тотем.
Африка, който не работи. Абе, теле, на теб казвай, че имам стакове, защото ме ви показва, че имам стакове. Имам да. Так сега представя, че си... Ще ходим ли гиганта? А, да, че ще направим чекинг, да го направим гиганта. Като отгоре няма как да слезем, трябва време. А, вие ме шахахте за квеста и да, какво ще се мили. А, си? А, не точно. Да кажем, че за те сме го направили, да. Крис има права ора, ама не знам по-вредно. Чакай, това... Ще върнем ако трябва за толкова е спорта. Айте ми си мизех. Милута. Да, да. Крис ми е през портала Суица. Ама за кой телефон е за гигант? Мърчант? Не ми внимавай. Чакай, да, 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 Въртовскост. Какво по-отстолка ли ми свет? Не... А, да не забравяйте да вземете квеста. Не съм. Ще да го направим по нормалния начин. Да, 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 правим го по нормалния начин, с миналия път да се правихме. Много време загубихме, да. Ако правих един пък рейс и представя, че си беше много добре, не беше като това. Но не го направих и майм по-дръсно, не сме да тази, давай нормално. Сега дай лута. Сукото ще пълна, сукото ще пълна, сукото. Дайте ме пълна, сукото каза Алекс, не знам дали го чувате говори тихо. Енди, то тресто не има. Ще пълна, сукото, ей! Сукото. Не на ревете на Гофхил. Нали, то почна на Рипър. Си един ли? Тя два. Та е добре. Когато е с някакъв бредна гигант. Някой, да игра, някой да играе на Pro Staura Play. Има, има, има. Wakanda Forever, бой. Bloodlust, припот. Той умря, няма Forever. О, сега ти! Сатко. Додърх умор. Да, бе. Так, ти орел, не да, то от черния. Що е, беше много год. Чадвик Босман. Що ли каза? Да. Ми, болен беше човек. От рак беше болен и умря. Кой? Пълно ви го си. Аз съм зичи във филма умра. Кой е? Умря, бе. Лак Хантер актьора. Да, бе, наистина. Рип. Как не как да разбира, кой? Ох, няма значение. Има един дето умрял и това е. Както винаги без так дечно. Не става вероятно. Там се бил Килинг Стрит, защото май страх. А, ти е бил черен. Ако имаш този... След дебъфа това дето почаваш за една минута, се сейв да бъдеш Хеник Стрин. Този път очудващо ни ланса от вас, не мога да повярвам. Чакай, има време, чакай. Обучаса го. Не тази по-пред. Трябва да има чето са да спускай такива и тъгът, защото е много опена то. Дед Плагуе е насо мърчан. Окей. Аз сега сега поставях гъд, защото и праснах. Какъв мърчан? Добре, който е сплега да ходи да мре. Не. Ще го дам на някой. А, окей, дадох го на някой, правите са. Е, гъдняри. Подайте, просто мрете. Ами аз го давах, бейдер съм. Хе, бейдер съм. Чиф, гледай как, чиф. Или беше това? Махни! Той гледай как му се разликат няра му с гадняр!
Я ще ти го върна. Мале, станал яко, като бомбата на Зилиани. Гадняртелка, ще го помня. На кой съм с на Малта? Мале, аз съм на някой мотора и си мисля, че тук аз шоферам. Но за какво се портнах до Синдра гласа е да се еба? Може ли? Мерси. На професора окървения смок това върви. Това звучи много грешно. Комш, това е трика. Не е лошо. Мале 11 и 10 сме на личген, като сме изчислили цялото и цепа с майката. Пред часа. И ако яга съд, го вкажа. Това сме херойка, само да кажем. Да, абсолютно. Ево е хора. Винкейшън прогрес. Така беше... What is our good luck charm? Chosen one. Yeah. Няма нещо вярно. Тук е само надолу. Право. Абазик, не виждам как може да стане по-лубо. Аре, искам да пром да оставяме дефайла на стълбите да видим. Аха, да, пет. Абе, аре, пробваме някой с дефайл да ги оставя на стълбите. Няма ли да опи? Наклоня на прей, форгорен. Чекай. Ей, крит. Да, но падне. Да, да го... Съпусна брейк, дето на нещо хора. Да, не, ще пребеш, ще сметваш. Ще убиваш. Ей, наброто. Инерцията. Изчах гладен, изчах да вбия много демидж, ма сега ще хапна. Ай, защото всички надъхни, дайте да го приемем. Да, бе, да, дайте, бутаме. Е, добре, може да има нужда от трикчо. Да, да. Пускам ивента направо, мерчанте речи. Пусни реди чек първо. Тук съм бе, пичове, вие за мен се прикнете, аз за тези, коих да му бия прикнете на личкинга. Жорката вика. Може да дойде се задава да ви свие един тюнер. И аз ще риба рибаснете рейда и да го правим моят път. Оф, аз нямам флас, къде в няпя. На... Как нямаш флас, ей, лъжец. Имам, ама ми стича, имах привид. Нисти секунди. Не трябваше да ти показва моята колекция с флас. Тим съм от Тай, Soulstone на Телен, Soul Merchandise, Soulstone на Ресто. Кулдам, бате. Вие колекционирате фласки ли, бе? Една минута кулдам. Хора на третия дефайл и Валкири няма да се стакваме, да очакваме да сме бързи. Разделяме се и просто какво стане. Гледаме да си оставим дефайла просто малко по-далече от Ейда. Не по Ейда. Вече ще се разделим и... Чемпионс! Покусим яко Валкирите. Припод? Дайте мейдж бъв. Нямам... Не, аз съм тъм. Дайте мейдж бъв. Мерси. Бой, лава майката. Некроти, 3 секунди. Синдор. Готик. Спелтелен. Ба, смайката колко са бавен, тя 30%. Напротив, що? Шамблинг. О, така не трябва да забива. Некротик. Навари? Аз спряха. Молод.
Ти не бе жив си, бе, изпусна шамблин. Не, умерях и... Беше умрял. Прости ми... Прости ми ги. Рез на Фабби. Рез Фабби, Фабби има батъл рез. Крида. Крип умря, рез. О, направо съм я тега или как? Кой да рекам? Лайпайте. Делам ти е. В сферата. Ей, пребахме стрика, дай ба. Заби ми като се скара вторим жасен, този на кудон, Емир Чет и умрях. Тошко е втория път. Тошко е вино. Ама третия. Третия, внимай. Добре. Искам на картини, не знам защо. На момент. Значи махни си всички адони, пусни само табълмата. Кво друго ти трябва? Е, някой друга мани им трябва. Да, да, виж този пациента. Няколко. Вигер Войт. Е, тя ли трябва да се оправи? Си се оправи. Е, Синдър без DBM, бе. Не бе, то смисъл хардкор плеер Госта. Като едно време. Чакай се, значи... О, Цицо. О. Здравей. Hi guys. Is everything alright? Тето, да вкараме електричен, а? Вкарай го, е. Вкарай му го, да. Да ви си чук. Вкарай му го. Не щях да тръгна към портала. Опа! Ти бъде си как цъкам? Не. Не. Окей. Ти бъде си как ям. Ей, Кристо, шо то рез... Абле, ей! Ей, всичко прева. Абе, знаете ли какво мога да правим? Ако някой трябва да пада като почва втора фаза, слагаш и тук Sandbox Tiger-а и се фащаш на него. Да, между другото. Ние това ще сработим между другото на Харабия, обаче трябва да има Tiger, не знам комбата ли може да го сложиш, те. За какво време стои? Добре. 3 минути, 3 минути стои Тигара. Да, знам, че сте 3 минути. Не, някой пита колко време стои. А, сори. Кое ли беше той? А, Жоро вика, че те пуска прекалено далеч, няма да стане, няма да имаш рендж да го кликнеш. Да. И Дарки има такава. Ясно ли един добри мерпот, колко е рейнджа? Не е много малка цяло. Много малка. Чайте. Е, сега ще го тестваме. Да, например, на Зюр. Хайте, пури по-скоро. Буй, брат, доста опия, е. Бая рейнджа, вижте. Моля ви не скачайте, плиз. Аз си имам портал, Катю. Вой брат, това е супер опи, гей, какво са? Ти нямам мана за портал. Ей! Фишко. Ето, ребък, аз ще риба и да го пам това. Как троли, да е? Ще го направим. Бале, миналия път, тъмно ми заради маната за портал. Ба си куча. После танка ви го... Чакайте. А, опреш. Не, няма танк. Тихо бъзо. Ребъкнете, ребъкнете селен и пъте вен. Ма не го тиска. И ако беше пристанала с него, ще му се кача, ма ти вече тъмната портна. Как ми се пристава, това рахове си не. Ти взема, няма му, няма ти дам портна. Оф, нямам храна, Качо да е храна, тук има. Мърба.
Може ли да си? Окей. А ти какво си надъкът? Така е. Мамо проблем, не се чувам играта. Не ти трябва да чуваш. Звук на звука. А, да бе. Ей. Като не чуя Champions Attack, къде я знам кога да препотна? Оф, ги бием. Оле, как не може без звук, не мога. Да, аз не играя без звук. Говоря на Ристо. На Ристо, няма. Сума, като играе с CS. А, бе, ти си на първите валкири, между другото. Мхм. Достигнал то. Къде го спална чак, не мога повярвам. Юти. Мазо си как се го спална? Става ли? Корона тайм. Не просто 5 секунди. Пас. Ето се. А, защо би я плодала? Бъде, като не можеш. Кротик, не кротик. Бъде, да. Дедун. Качо, това колко по-бързо мога да правиш? Имаш чардж? Да, за това казах бе диско. Кликнаха трудно. Пред. Дайте ли хим да пускате? Иван, това към хим на мотор. Че изгубим с так. Той пета ми е бил на пасив през цялото време. Хиви, дай е втория тот. Мале, то е много грозен, е. Хиви, тот ми. Мале, кога е? Кой е това? Мале, бас скейтерите. Човека не се направи женски урък. Не спе оресто, не спе оресто. На мерчанто това заре. Не спе ми? Третия за телен. Мерчант, имаш ли Солстон? Да. Служи на Телен. Сигурен? Да. Да, да е снига. И пак и на мен, бе. Бах, майката. Я съм много грозен, бе. Мелетта в боса, рейнджовете порежи. Женски орка ти изпъя на тупаница на крехкия блюделф. Само втората махне, добре. Тайгър, тайгър, няма тайгър, ще умрем. Между другото май сега са пипали таймера. Резко на Ивари. Водост, водост, резнете Ивари, водост. Холи рад. Пуснал се 5, 4, 3, 2. Дефайл 5 секунди. Разделете се. Добре, добре. Рес, можеш ли да поемеш същия сори първо? Да. Дайте някакъв инервейт на Ghost Hill и на Кровара. Има един инервейт. Ресто след това дай инервейт на Ghost Hill. Добре. Дай по-назад да найдеш. Добре. Добре. Аз съм на Валкирен. Дефайл едно. Дефайл едно. Добър дефайл, добър дефайл. Мръдни от самия информатор. Убийте валкирите. Върнете боса в средата. Да вземем ли боса, ре? Върнете боса в средата.
Ресто, ресто дайнер вейт на Ghost Hill, на кровар дайнер вейт. Разделете се, имаме Defile и Валкири по едно и също време. Разделете се хора. Значи да е сакаш песната ли? Да, на инер вейт на кровар. Дефайла. Бягайте, бягайте в Дефайла, бягайте в Дефайла. Добре. Стън, стън на жълта, стън жълта. Има една ново. Ето ще вече е дален. Браво, добре, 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 върнете боса, имаме Дефайл преди Валкири. Правим още ли Валкири и излизаме във фаза. Дефайл стейте и тогава се съберете. Боса по средата, плиз. Да бе, чакай каста. Дефайла? Добре, съберете се обратно, съберете се обратно. Так, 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 так. Само не на мен, само не на мен. Спрете, спрете поличкинга, спрете DPS и поличкинга. Окей. На Warlock-а спрете DPS специално. Убедете Валкирите само, single target. Не си отвар фул. Не, не го пуснах аз. Добре, предпочвайте го към мъгъла, към мъгъла. Идеално, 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 идеално. Зисак можеш, зисак, зисак. Бах, за малко ме ще пере. Добре. Кой държи ще босът току-що? Първите два са за ресто. За... Не, не трябва са. За телен, за телен, за телен. Сори, сори, обърках, обърках работа. Добре, ще дам втория. Дай го на телен. Диспелвайте телен, като го удари шампа, рейжинга с сайленс. Ма, вие издавахте тот на ресто и МД-те, той го бърна. Кост, може... Добре, ресвате. Ребъфнете, ребъфнете гост. А, може ли инервейт на Улия Прит? Нямаме. Нямате, добре. Не си един инервейт. Значи. На това кое, бе? Гледай го какво грозно. What, са на ми? Абе, хора, защо разменяте тотовете? По танковете? Това не е влезно грозно, бе. Аз горе са, ребъфнете. Земи ли на тази? Рейджинга всички. Орба, орба, орба. Рейджинга хора, рейджинга. Бъде по тази лачка, не е нашата. Хил фат би, хил фат би. Хил фат би. Хим. Хим може ли? Нямаме хим. Хим ще умре. Лекичко, лекичко го дърпай. Лекичко го дърпай. Слушай, секунди да файл. What? Има трупът на буми там, пък не умре, лакчер. What? Дефайл. Е, то дефайл, как се смене, така не ще. Добре, отивайте пред всички пред боса, Синдор първи хатсолк. Всички пред боса. Тема лока ще умре там. Синдор трябва да си много по-близо. По-към нас. Добре, имаме дефайл, разделете са. Так ще го движа бавно. Давай. Сега ще ми спере с Soul Reaper, да знаете, да ще боли. Дръса. Кой е от Норвейт? Не, аз си имам голям кондон, просто за хилерите казвам. Кой е от Норвейт? На кой дадеш? Пред босса втори Soul, Harvest Soul 5 секунди, хилерите пригответе Harvest Soul. Defile също. А дайте на нещо да палиш на кровар или на гостил, на мене ми дайте. Ако на пали мене. На мене хил. Defile, разделете са. Да, на гол. Ресто, взем... Взимай бос, взимай бос, ресто. Няма се... Лекичко, лекичко го дърпайте, не го дърпайте много силно. Нека да се пушвам и DPS. Кога кастваше тоя, спирит, бе? Мерчанта умря. Добре, дърпай го, дърпай го тотално, дърпай го, дърпай го, дърпай го. Синдор. Пред боса, пред боса. Имаме дефал 5 секунди. Стойте леко разделени, хора. Леко разделени. Ай, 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 ай. О, късно. Пушвайте, пушвайте фаза. Да, да, пушвайте бос. А, да. Е, Сани, ви забиваш и стана фенша. Не, не, мърде, не мърде. Пустива. Ние го биваме. Theory of Frostmourne. Браво. Браво.
Просто е вълна днеска цяла вечер. Не са, не са, не са. Трябва винаги да играем на нивото, на което играхме днес хора. Ево. Наистина, днеска бяхме... Минусите бяха просто е така за... За оказа. Аре, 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 наистина ли, че... Ай, сега не ми се пиеш, че не знам, какво се случва под време време? То ще няма значение, няма значение и половина няма още и сме бутнали всичко с 8 херата вправо. Ако бяхме тръгнали 8:30, само още дотидем ръстът. И после... Нищо сега, утре ще имаме, утре ще имаме опити малко да видим как ще... А като цяло ще е добре да лобим и да видим горе да около представлява ръстът 25 херои. Да, горе да отбирате. Къде нямаме всички имали? Къде нямаме всички имали? Ами, като цяло, горе долу е добре всички да логнем за ръсът. Така или иначе трябва да правим. А, пиша го. Сега пада горе за оксиран съм и... А като цяло, мисля, че... Крип някога може утре. Не мисля, че някой тук е казвал, че няма да може утре. Кой няма мъж утре? Е, аз тук мъж утре. Не, а чак ос, чак 10 половина ще дойдам, защото съм на тренировка. О, ето. Направете тока без мен. Ето тока е после, първо е ръсто. Ами... Не, мога първо тока да го направим. Ама... Да бе, може и така, просто... И ако стане време, мога ходим за... Да не после, за мен. Да ще видим какво ще направим, какво е да се съберем, така или че трябва да се направим раз. Променям ивента в календара. Значи сега молим се за чука. Кой чук? Стига да изтига този чук вече, човек. Направо ще повърна, ако го видя пак този чук. Горе на второ място, дяма. Път... Да, да, естествено. Чука. Пред мен ще падне... За Войданс Рок танк. Ще падна дагера и стафа. На your head threat. Ето аз съем цел стони, дори не ми... Да падне дагера! Искам дагера. It's over my turn. This is the moment of reckoning. Мисля, че аз мисля, че имаме DPS и хила. Просто трябва да свикнем да се обиграем малко на ръст 25 героика. Мале на ръст 25 героика, колко забавно ще бъде... Да, да, естествено. Така че... Давай, Бълва. Сори, хора, за компютъра ми е траш. Не, ще ти е траш. Знам, е. Просто връщам те един час по-рано. Компютъра ми е стрела, просто играта ми забива. Лавка да, на всекъде. Ема не, не, играта е по-принципно. Сега, при мен не ми лагаше целия файт. Как на Лиза не ти забива тук си? По-принципно нямаше такава дума, нали? Принципно, ай. Да. Ето. И естествено, Кате, твоето любимо... Съм богат. Аре, Катя. Ти шап. Не, аз познах половината и другата. Ти ми играш на играта. На кой му кажеш на? На мен. Ужас. А ти тъп тега. А, не се дай с друга, бе, аз го пиша, бе. И още не е наистина, сега няма да може да вземеш това, не? Може. Не имам предвид, че няма да може да... Взела просто. Много добър рейт. Не, добър рейт. Адбак, взехайте. Лека. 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 Мале. Лека. Лека. Сеньорита сам. Сеньорита сам. Ами аз се знам. Чакай. Крашна му. Аз мисля, че това беше за снимка хора. Ти си го да ел. Кое за снимка? Ние го бяхме този скинк от 13 години. Да, ма не за 2 часа. Е. Не, 2 е впрочем, защото ние 8:30 почнахме гордо. Не, не, към 9. Чеса, аз ли трябва... Да, към 9. Не, дай ми към 8. А, добре. 8:38 почнахме с Майл Гар. Ето. Нещо друго трябва да ролва. Половина беше. Куда е пак да държа с половина без те лайпове заради тъпи и лоу. На някой друг трябва ли му такава марка? Не. Дам ги двете на имприматор. Не е таро.
Да, кача, днеска беше супер DPS-а, хилинга, танкването, ексепт, точно малко. Ага, как очаквай да ме каже веднага? Да, Милото, то ще е спокойно, бе. Всички дава, а? Ние сме тук, имаме. Има трио на хората, които са тук, айгес. Този мейс, колко е хубав. Нале? Но е, да. Тошко вече не мога да го вземеш. Така имам два. А за какво ти е това, бе, Хиви? За сам. Танк оръжие. Хиви, Хиви, ако не че трябва, ако не е дърт, не трябва цял дай му. Да, ще му взема. На тебе ти не за... Ей, сега не да му взема да ги рейсам много. Къде? Не, тук цяло на него не му трябва, това е траш. Не, аз съм има още един. Да изглежда добре. Не, дай го на Хивена, не му трябва, но не е лост. Нормай. А, мога мина с Assassination Legit. Не, тока цяло това няма друг от мене. Да пробваме ли? Ай един телепорт, имам сега, то няма в мейдж. Ай ти моля, играеш с Assassination, но това е лесен, това е Assassination на две копчета. GG хора, много добър рейд, само повярвам. Жи-жи, днеска, наистина. Ай, точно, знаеш ли какво стана? Сега ми падна... Ай, офханда е, офханда е в мене, да, сори. Ей, нинджа. Брат, това е юзер, сега специал... Как бе, го има. Как бе, бим ти не играеш с него? Аз би това минали рейд и голи взе, бе, брат. Той не е падал. Честно, не. Апдейтнали съм евента в календара. Той може да го за него между по-добърът. Той ще брат, помниш като ми даде аметрен за да си джем на Лонда. Синдор ще не го лъжа. Сега от квест ми даде аметрен, къде си да ти дам? А? Това за Оспа какво? И за мъса. За мъса това не ми трябва. Не си вдава рано жец. Синдор какво е по-добро от твоето? По-добро от десятка лейда. Чакай. Па, ако питаш мен... То ще върни с че... А, то да, това е блак. Нали си това капнеш ти? Какво ли си? Аха. Той ще... хора, но е хубаво така сега да не мисли, утре имаме и те, че... Да, между другото, много не ангажираш. Аз имам готов, искаш ли ти го дам? Ако ми кажеш колко струва, да. Сам, няма да ти го взема. Между другото, катарите са най-лесното нещо, което... Да, е, за сериозно. Не, на ресурс. Има като цяло, всеки си има задача на RS25 и там няма как да се колотва, всеки трябва да прави точно какво трябва да се прави. Абсолютно всеки един клас си има задача там. Да. Нещо бе. Да бе. Това какво трябва да прави там? Да, бе. Да си мъже. Мерси за рейда. Чао, чао, пън. Мерси на те, браво. Бай, бай. Какво трябва да ти дам сега на тебе? А, марка. Аз ще ти дам, чакай. И още една марка остана. Тошко? Оли си? Да. Добре. Не че там да си ти апарати и ще ти... Какво е това? Не знае там, бе. А, чакай, чакай. Кощите за бухухтка, давай. Не... Оли... Като малки казвахме едно подари на къща, назад не се връща. Спит за теб. Върваме, но примут да съм сигурен, че съм го изнинджил. Майзът за тебе. Дай. От къде си го изнинджил? От рейда. Идвам. Оф, пиш. Да, хора, ебам. Аз нямам ръкавица от футбола никакви ли бе. Интересно. Няма след 10 лет.
Нямам, да. Аз имам 5 в моята банга на рол. Защо са ти 5? Ми всеки път пада и няма друг рол. Някаква нормална марка нямаш ли останала? Не. Имам, да, ама. Я да видя. Покажете. Добре, бе. Значи, ако взема хеда и шолдерите, дето никой не му трябва, защото се изглежда да смешам. Значи, хора, наистина, дори се пак, които излизате. Абе, къде си? Да, със Снежа. Аз имам много. Не, не, няма да си. Ужима е с спортсет на дабл. Ай, бе, жена. Ма не е толкова.